Здравейте, зрители на канала Nerdzone. Аз съм Картача и това е поредното ни разиграване на книга игра. Поредното ни разиграване на парадокси. Поредното ни и може и последното ни на парадокси, не на книга игра, разбира се. Привет на Дарсенист, на Марто Варна, Джежмен, Огънчето и предполагам всеки друг, който се е появил вече и който ще се появи по някое време. Казвам от сега здрастито, тъй като едно от основните Hellraiser, нали? Едно от основните правила на това разиграване, както винаги си остава, е да не се вдига особено много шум извън шума, който генерира разиграване чрез публиката, в случая вас. Благодаря между другото на Judgment за комплимента за снощното интервю с Weekly Gaming Guide. Ако не сте се умели да гледате снощното ми гостуване в Weekly Gaming Guide, можете да го направите на техния YouTube канал на запис. Може би около сряда, четвъртък казаха, че ще излезе цялото интервю. Беше много приятен подкаст, поговорихме си много сериозно с доста сериозни гейминг хора. С много голямо удоволствие им гостувах, с много голямо удоволствие приех поканата, още по-голямо дори. И пък с най-голямо удоволствие изненада я получих. Продължаваме с днешното си разиграване, което може би ще завърши парадокси. Надявам се да завърши, защото често казвам малко зе да ми се играе нещо друго. Не че парадокси ми писна особено, по-скоро нямам търпение за следващата книга и за начина по който смятам да я оформя. Следващата книга идва в малко лош момент, тъй като следващата седмица ще е Великден и много хора, вярвам, че все пак ще си се приберат по родните места, макар че живеем в трудна обстановка. Аз няма да съм от тях и ще си стоя сам тук, ще си играя книги и игри. Не че много-много ми пречи, честно казано, не че много-много ми пречи да играя книги и игри, по което и да било време на стрим. Не че много ми пречи да стрима, по което и да е време всъщност. С ваша помощ, тези от вас всъщност, които няма да си имат другарче или семейно другарче за Великден, може би ще направим едно стримче следващата събота. Това ще бъде, какво се пада, 18-ти събота, то Великден, нали, деня преди Великден, така че всичко е точно. Странна книга се падна, съвпадна малко с датите. Аз планирах, тъй като грешно бях проверил, кога е Великден, тъй като писах в Google Великден 2020 и ми показа 11 април, тъй като католиците празнуват на 11 април, явно повечето английско говорящи държави или по-скоро страните, в които по-голямата част от страните явно са на 11 и просто ми е транслейтнало нещо без въобще алгоритъма да се замисли какво прави. И въобще ни сценирах така програмата, че 18 е седмицата след Великден и за тогава да се пада. Книгата, която ще играем следващия път и по-следващия най-вероятно, е сага за Ринглас, която аз лично свързвам с доста black metal усещане, с доста суровост, доста горско, доста не чак толкова твърдо, колкото поганско усещане. И сряд Великден няма да е гениално да играем нещо такова определено, но какво да правиш, грешки стават. Ще се получи едно със сигурност според мен добро разиграване, тъй като сага за Ринглас е страхотна книга игра според мен. Сага за Ринглас е страхотна книга игра и то тя може би е любимата ми книга игра. Точка. В смисъл, любимата ми книга игра. Точка. Спомените ми за нея са много добри. Какво точно се окаже? Аз съм играл последно преди 6-7, може би 8 години. Какво точно се окаже? Играл съм може би повече от 5-6 пъти. Дори имам две версии на книгата, ако не се лъжа, тъй като първата ми версия буквално се съсипа и не ставаше за нищо. Или се лъжа, че имам две версии. Няма идея. Да преминем към нещото разиграване.
В началото ще започна с кратко резюме, но първо ще започна с основните правила. Те са, че в днешното разиграване на първо място идва атмосферата и на първо място идва това да не се разсейваме със странични работи. Офтопика като цяло не ми е любимото нещо в чата, по принцип, но днешното разиграване то е задължително да отсъства. Ако някой нов човек влезе, който не е запознат с идеята на днешното разиграване, можете да му спамнете. Чайте, само си оправя тук желязцето. Ето тази команда, удивителна КИ, можете да му я спамнете на човека и в общи линии, страхотно е, че писах и в рестрим. Тя в общи линии ви показва основната информация, която трябва да се знае от нов човек, че днешното разиграване, атмосферата на първо място, после си приказваме, когато има почивка. Ако не знаете какво е книга, игра и нали, тръгнете да питате, не е тук мястото. Планирам прекъсване, не мога да ти кажа за часа, човек. В смисъл не го планирам с час, обикновено гледам да дойде на средата на стрима. Имам относителна представа колко ни остави. Прогнозата ми е около 3 часа и половина, 3 часа и 40 минути, че ни остават с темпото на игра. Така че може би към час и 50 ще взема една почивка, за да може да дойде цялото разиграване около 4 часа. Просто не мога да си планирам и почивките, тъй като това е относително. Често казано, ако деца вика ми се допикае, няма да стискам 2 часа, ако съм решил, че почивката ще е по-късно. В общи линии, ако сега случай не съм сложил пица да готвя като предния път, или нещо такова, така че нали, няма проблем в това отношение. Но като цяло почивката е по-скоро спонтанно нещо, когато преценя, че е удачен момент да ползирам. Най-вече тематично, когато е удачен момент да ползирам. Това е... няма план с точен час и така нататък. Другата команда, която можете да спамнете на чуждоземците, е удивителна KI, която казва на чуждоземците, че по принцип нямам нищо против да си комуникирам и с тях. Било то и на друг език, но... днешния стрим е изцяло на български и тъй като днешното разиграване е на първо място и само заради атмосферата и заради това да не излизаме от нея, няма да си комуникирам с тях. Сори, мотори. Все пак проверете какво правим с гугълване на геймбукс. Нали? И третата команда, която съм направил за днешните, всъщност те са две още, удивителна книга, ни дава линк за страницата на книгата в Legacy of Kree, където може да се поръчате. Тя в момента, ако не се лъжи, на промоция, но половинта книги са на промоция в Legacy of Kree. Честно казвам, там има страшно много книги и игри от новата генерация. Много от тях са супер добри книги и игри и честно казвам, си струва да ги пробвате. Сега може би е удачен момент да го направите, тъй като сте си вкъщи така и така, ще имате възможност да си пишете на едно листче и да правите какво ли не с своята книга игра. Така че мога съвета да разгледате сайта, не само конкретната страница и да си намерите нещо за себе си. Има много хубави поредици, които може би няма ми се случи скоро да играя. Genesis, примерно една поредица. Genesis, Catharsis и още какво беше една поредица. Sci-fi книги игри, които са чудесни са просто. В смисъл, аз съм играл само едната от тях. Случайно хвана втората или третата. Така и не я минах до края в крайна сметка. Стигнах до някъде, умрях и просто си казах, нали, окей, нямам време за да я довърша, да я почна отново и така нататък. Ека цял бях задоволен от разиграването си, макар че не успях да я мина. Беше страхотна книга. И би била една от най-добрите, които съм играл в поредицата тук, ако беше изиграна. Може би някой ден ще стигне до нея. Другото, което е... Има доста книги, просто разгледайте най-малкото... Най-малкото дори не си купите нещо, има много книги и игри, които може би ще ви станат интерес, чисто за да добиете допълнителна култура. Удивителна музика е саундтрака за днешното разиграване, то е доста по-кратък за сметка на обикновеното. Ще се опитам да направя малко по-подробен, ако успея да намеря достатъчно тракове, малко по-подробен саундтрак за следващия брой. С нещата, които съм си намислил като саундтрак, ще ми е малко трудно, защото там много трудно се появяват чисто инструментални тракове. Ще трябва да измисля как да наложа някаква супресия на вокала, за да не се бие с моя глас. Ще го измислим. Така и така, вокалите там са по-скоро
инструментално ориентирани, отколкото вокално ориентирани. Те са по-скоро за допълнение на цялостната, на цялостната текстура на, на самата песен, повече отколкото за да допринесат с... Какво кажа, с... По-скоро не се върти трака около тях, отколкото те запълват трака по някакъв начин. Но ще видим къде ще ме отведе търсенето ми. Толкова обаче за днешните бърборкания в началото. Предлагам да се пренесем към екрана за четене, който екран за четене ще ни отведе и така към предисловието за днешната книга игра и това докъде сме стигнали. Айде. Много накратко. Black Metal ще е най-вероятно, да. Black Metal или някакъв пейган или нещо такова в този стил. Просто Сага за Ринглас много ще му пасва. В смисъл, това, че е Великден, е мал шанс на календара по-скоро, отколкото нещо друго. Нямам никакви послания да отправя и така нататък в никакъв случай. По-скоро музиката ще пасне прекалено добре на книгата игра, която сме подготвили. Поне ако си я чел, със сигурност знаеш какво има предвид. Атмосферата, героите, противниците и така нататък, случките, прекалено много Black Metal е. В смисъл, не си я чел, ще видиш. Довери ми се, ще видиш. Върджелина е слушала е, според мен е Inquisition, когато го е правила. Или даже може би по-назад в годините, може би е слушал Батори или нещо такова. Да. Предния път успяхме да се разговорим с магиосника, който да ни даде тайната парола за неговата... В смисъл, тайната парола за кулата в университета, в академията, нали? Отидохме в академията, намерихме тайните на ритуала, който е използвал архимаг Мерон и в последствие се върнахме при архимаг Аринис, който разбра всичко, нали? Разбра за ритуала, който Мерон е направил и в общи линии ни даде достъп до една кама, която умее да не бъде засегната от магията, да си проправя път през магията, едва ли не. Кама за убиване на магия. Не искам да го казвам така, защото звучи леко нелепо, но точно това е. Тази кама за убиване на магия е предмет, който ние имаме как да вземем от къщата на Мерон. Отидохме в... от къщата на Аринис, извинявам се. Отидохме във второто имение на Мерон, където предполагаме, че се крие тъй наречения фокус, който е предмет складиращ магия, която ние можем да отключим до самия ритуал. Според указанията, това е, фокуса ни е нужен за да изпълним ритуала, тъй като ние нямаме магически способности, а и като цяло фокус е лесен начин да се складира магия в него, която да бъде използвана в последствие. И тъй като този фокус е в второто имение на Мерон, ние отидохме до там с идеята да го вземем, нали? Обаче не щеш ли бяхме убити от статуя пазител, съживила се статуя пазител, и имаме възможност да знаем това вече и знаем, че статуята ни чака там. Нов ден започва сега на... обесилва магията е може би по-добър термин, повече ми харесва, защото звучи по... по-неприказно, по-скоро звучи по-разказвачески. Да убива магията е нещо, което си взех с едната ръка от Enter the Gungeon, ако сте играли Enter the Gungeon, там цялата игра се върти около това, че отивате, за да намерите оръжие, което убива времето. И това е термина, който е определен. За да убиете времето, по принцип. Това е термина, който е определен. То е комична игра, нали? Но това е единственото, което ми хрумна, защото на практика това, тази кама в момента прави същото. Един вид. Поне аз така си го представям. В случая камата обесилва магията по-скоро. Това е добре казано. Сега сме на 88, си реч на 0. Буквално сме на картата. В момента, нов ден, ние трябва да решим какви статове да си
спрегнем за новия ден. Кинжал. Че кинжал и камък, каква е разликата? Кинжал май е по-дълъг, само това е единственото, което намирам аз като разлика. Аз като кажа кинжал, си представям си една идея по-изтънчено оръжие, отколкото кама. Кама си имаме. Да, кинжал, все та, братле. Смисъл, чисто функционално има ли разлика между кама и кинжал? И двете са двоостри, и двете са мушкащи със сигурност, и двете са... Може би кинжал е право острието, а пък камата да е с възможност да е завито и така нататък. Кинжала си го представям. Като кажа кинжал, си представям, че трябва да има и изкривене кинжала. Не мисля, че... Да, за да правим разлика, да, не мисля, че кинжал е изкривен. Това е много важен въпрос. Не мисля, че кинжал е изкривен. Има изкривени кинжали от това, което виждам, но като пиша кинжал, повечето, които ми излизат, са прави, между другото. А кинжал е остър само от едната страна. Значи греша. Макар че тук виждам двоостри кинжали, които явно са ками по-скоро. Аз знам, че камата е двоостър, мислих, че и кинжал е двоостър. Има всъщност някои кинжали, които като пиша кинжал поне в Google, нали, това не е най-добрият начин да проследиш какво е. Ха. Трябва да проверя, това е интересен въпрос, но доста двоостри кинжали ми излизат. Да. Огънчето ми дава някакво определен, според което са дублетни. Възможно е да са произлизащи от различни езикови групи или различни езикови местности. Не е толкова важно, всъщност няма смисъл да се разсеваме, просто ми беше наистина интересно и не си ще го проверя. Според мен е време да решим какво ще правим в следващите няколко следващия ден, следващите няколко часа. Първо да решим това, да разговорим какви са ви предложенията и съответно след това да решим и статовете, които ще вдигаме. Аз лично виждам на практика единствен път за прогресия пред нас и това е да вземем въпросния фокус. Въпросът е как ще вземем фокуса. Предния път ни стъпка гигант. Ще правим ли предварителна подготовка или ще пробваме да отидем просто с по-високата ловкост, която ни трябваше предния път, за да избегнем гиганта. Това са според мен основните въпроси. Ако имате някакви конкретни предложения за някаква подготовка, която да направим преди самия гигант, дори тези предложения да включат, примерно, вдигаме тези статове и отиваме, примерно, да вземем еди клос или отиваме за нещо друго и така нататък. Тези предложения са валидни. Марто вика да пробваме директно. Без нищо, само с статове. Трябва да започнем с статистиките, но първо започваме с плана, за да знаем какви статистики ни трябват. В крайна сметка не може да вдигнем статистики, пак плана да ни... Първо идва плана, после идват подготовките за плана. Статистиките в този смисъл са подготовка за плана. Аз също се сещам много добре, така че и аз си премълча. Огънчето е за директното, добре. Всъщност има два метода, които трябва да се направят, арсенист. Има два метода. И един е лош, но има два метода. Двата биха сработили в общи линии. Изненадваща атака. То опция ли въобще изненадваща атака е важният въпрос. Но да видим. Чисто като предварителна подготовка, джеджмен, в началото на деня, смяташ ли, че да отидем директно е добър план или смяташ, че трябва да има нещо преди това?
А не можем ли просто да грабнем камата и да избягаме? Що пък да не пробваме тази опция? От казармите можехме да си вземем меч и щит, които ни вдигаха силата с едно. Което е много интересно, тъй като аз си мисля, че меч и щит, човек, който е средно силен, би могъл да заколи най-силните хора, но... Пикал вдига силата с 7. Защото това е единството, което ми хрумва като удачно... стат бонус удачен за меч и щит. Но да, тук става просто за баланс и за такива работи. Щита определено съм съгласен, че трябва практика, за да мога да държиш правилно. Меча ти трябва практика за Edge Alignment, но дори неопитен човек с меч е с тотален превес срещу опитен човек без меч. Колкото и практика трябва... Трябва да имаш рядко голяма самоувереност да влезеш в близка дистанция на човек с меч. Гарантиран ти. Ти трябва имаш рядко голяма самоувереност, че да влезеш на човек с нож, камо ли с меч. Освен ако се срещу Чак Норис, не. Там дори е минус сила меча. Защото... Пюни стил. Добре, смятате, повече хора, които изказаха директно мнение, смятат, че трябва да отидем директно. Така че, може би да преминем към статовете. Съветът ми е, като пишете статове, да ги оформяте по... Ето този модел. По-скоро Марто направо опиши по ето този модел какви статове предлагаш да имаме за деня. И аз ще сглобя най-средното предложение. Не най-средното, ми най-близкото до демократичния избор. Масата са за 4-4-1, между другото, изглежда. И Дарсенис, който също не е за 4-4-1. 4 ловкост е сякаш, деца вика, универсално решение. Hellraiser е 3-3-3, единствен с по-балансирани статове. Масата сякаш са за 4-4-1 и мен ми се струва като не е лош опит да променим баланса си. Така че го правя. И преминаваме вече към самото разиграване, по-подробно. Така, много накратко, само трябва да прескочим към картата. Картата в момента, виждате, с 5 отбелязани клетки. Казвате, директно отиваме, което значи, че трябва да задраскаме 1, 2, 3, 4 време. Трябва да задраскаме. 3-4 време. Така. И пристъпваме към отиването нататък. Това на коя клетка се оказа обаче? Съм изгубил малко практика. Втората резиденция е на 48. Бих казал аз. Прекосяваш оживената централна част на града и се отправяш към квартала.
където би трябвало да е второто имение на Мерон. В покрайнините сградите стават все по-обикновени, изградени от дърво или от най-обикновен камък. Обстановката е леко потискаща, но поне не изглежда да преминаваш през безняшки квартал, където може някой да те нападне и обере посред бял ден. Скоро жилищните постройки започват да отстъпват място на складове, то стигаш до мястото, където търсиш малка глуха уличка, която свършва пред няколко сгради, а от двете страни се издигат високи стени. Мерон добре избрал местоположението, далеч от оживената част на града и потока от минувачи. Къщата е най-обикновена. Изглежда стара и неподдържана, с стени от неравни и изронени камъни. Входната врата също така изглежда стара и грубо скована, но че е доста, така си личи, че е доста масивна и здрава. За твой късмет, зле напаснатите дъски ти позволяват да си провериш кинжала в цепнатината между две от тях и да повдигнеш резето. Влизаш в къщата и отиваш на епизод 74. Вътрешността на къщата е на висотата на външния вид. Прах покрива пода, а оскъдната мебелировка е с проядена от дървеници и изгнила от влагата. Прави ти впечатление, че няма следи от стъпки, но отчитайки магическите умения на Мерон, това не е гаранция, че никой никога не е влизал, нали? Заема се да търсиш капака на подземието, повдигайки всички килими, при което вдигаш доста облаци прах във въздуха. Най-сетне го откриваш във ъгъла на една от стаите и то виждаш, че е грижливо замаскирано. Отваряш го и слизаш по малка дървена стълба, която те отвежда в голямо помещение, осветявано единствено от светлината, проникваща през отвора на капака. Вниманието ти е привлечено от някакъв съндък в срещуположния край на избата, поставен в краката на огромна каменна статуя, която се издига до самия таван. Като се изключи това, помещението е напълно празно. Ще се опитаме да отворим съндъка или ще напуснем къщата. Естествено ще опитаме да отворим съндъка, като знаем, че има статуя, така че отидем на 151 вместо на 146. Не изпускаш от поглед статуята, докато повдигаш капака, готов да отскочиш назад и при най-лекото помръдване. Точно така и става. В момента, в който отваряш съндъка, статуята оживява. Успяваш да отскочиш миг преди юмрука ти да се стовари върху теб. С плашеща целеустременост статуята се насочва към теб. Виждаш, че от удара по земята един от пърсите на ръката й се е отчупил. Значи все пак е възможно да нанесеш да й нанесеш поражения, но никак няма да е лесно. Ако точките ти за сила са 6 или повече, отиди на 229. Те не са. Ако ли не са, обаче отиди на 174. Отчаяно се опитваш да разрушиш гранитния колос, но той е неуязвим за множество удари. Които му нанасяш. Неговите атаки от своя страна се оказват изненадващо бързи за размера му. Избягваш първите няколко удара, но в крайна сметка един от тях те оцелва и в мозъка ти избухва парализираща болка. Строполяваш се на земята с окървавено лице, но мъките ти са кратки. Статуята пристъпва към теб, дига кръка си и го стоварва върху главата ти. GG. Както би пишел отдолу, ако беше твит чат. Еф. Толкова за опита да сме неподготвени. Интересно е, че нямаме опция да пробваме да избягаме, нали? Но разбирам защо няма. Резарект бътън. Така, трябва ни нова подготовка и каква е тя? Явно няма да стане само на статове. Тъй като ние 6 сила не можем да сложим по принцип.
Епизод 13 след 8-8. Епизод 13 е епизода, в който ни казват, че се събуждаме и да си изберем новите статове. Поредността е 8-8-13-1. Това е стандартната поредност на умирането. Само едно, да. Следователно смятате, че трябва да пробваме да вземем меча щита, така ли? Може и да имаме, може и да нямаме. Може би пробвайте с предложения. Които може да са шантави, може да не са шантави. Можем ли да един гейтнем? Не знам. Това предложение ли да усчитам? Само да си изберем в началото колко ловкост имаме. В смисъл, ловкостта като цяло ни беше да избягаме от статуята, тъй като предния на път направи проверка за ловкост. Макар че, когато си имахме меча и щита, там се промъкнахме с ловкост отново. Така че, но тъй като сега знаем, че има статуя, не ни трябваше ловкост, за да избегнем, защото просто знаехме, че има. Предния път ловкостта е била, за да се спасим едва ли не. Явно е направил проверка, за да се спасим. Да, мъртви сме вече. Не мога ли да изложим нещо? Първия април мина май. Може би ще ме да изложим. Не, изборите, които бяха, не ни оставят възможност да направим нищо друго, освен да я победим. Как е да я победим? Единият вариант е да пробваме да съберем... Единият вариант е да се опитаме да съберем достатъчно сила, нали? Може да ползваме магически артефакти и скролове, да речем. Какви скролове имаме или магически артефакти? Огънчето и Арсанис са съгласни, че трябва да направим 5-3-1 статове плюс мечещите. Deadly River ловкостта въобще не ни направи проверка в някакъв момент за нея. Марто, мисля, че претърсаме цялата кула. Кулата мисля, че сме изчерпали като вариант. Стаята на Мерон, към която отидохме, намерихме информация. В стаята на Аринис просто ни уби. Защото Арини си беше сложил капани. 6-3-0 не, за жалост не. 5 е максималният стат. 3-5-1 каза Deadly Rivers. Каква идея е Deadly? Реално дори в предното умиране дори не ни направи проверка за ловкост в някой момент. Дори не ни направи ловкост. Проверка. Даже 174 тук сме умрели. Предишния епизод не помня кой беше. 157 май, примерно нещо такова. Не. Не помня кой беше, но дори не направи проверка за ловкост. Защити меч. Да, да, ако вземем щита и меча и те ни дадат едно сила, както дават, ще ставим с 4 сила и пак няма ни стигнат. Така че ние трябва да сме с 5 сила, за да може да... Да, 5 сила трябва да сме, за да можем да... За да станем с 6, като вземем щита и меча. За да имаме шанс срещу гиганта, нали?
Така че това е, това е един удачен... Да, можем да вдигнем. Може да вдигнем над, над дъното. А, можем да вдигнем... Не над дъното, ми над тавана. Можем да вдигнем силата. Така че 5-3-1 плюс това го правя за сега. Това е един опит, който удачен може да пробваме. А, мисля, че би трябвало да ни стигне достатъчно силата, за да успеем да... се промъкнем... Овкуста, извинявам се, за да успеем да се промъкнем там. И почвам с едно хихче на време, за да отидем на... за да отидем на 108, където е градското средище. Градското средище е това, което ще ни даде... ще ни даде така възможност за... Да, да. Може би си го пропуснал. Градското средище ще ни даде възможност за... това да вземем, което ни трябва. Ще преминем към него на 108. Ако не се лъжа, 108 точно така. Проправяш си път през оживените улици. Тук по всяко време на деня навалицата явно е голяма, тъй като сградите са много по-нагъсто, а и си почти в самото сърце на града. Спираш се пред един фонтан, където успяваш да се откъснеш от задушаващата тълпа и да помислиш какво да предприемеш по-нататък. Не виждаш нищо по-необичайно наоколо, с изключение на огромните тълпи от минувачи, от които можеш да се снабдиш с информация. Местоположението ти е добра отправна точка, ако искаш да откриеш някоя по-важна сграда в града. Прехвърляш на ум възможностите, с които разполагаш, и се спираш на три от тях. Ще спреш някой минувач, ще го разпиташ за града, може да предпочиташ да намериш по-официален източник на информация, да разглеждаш за афиши и така нататък, или ако прецениш, че най-добре разчиташ на само на себе си, може да се опиташ да потърсиш важни обществени сгради. Тъй като говорихме за това място, ще прескачам директно нататък до мястото, до което сме говорили, че ще стигнем. И това е за обществените сгради, тъй като казармата беше нататък. Отказваш се от идеята да заговориш някой от минувачите и уверено се насочваш, търси на някое важно място в града. По движението на минувачите се опитваш да разбереш на къде са се насочили или откъде идват повечето от тях. Известно време вървиш по основните артерии на града, прегърнал идеята, че няма смисъл, че най-значимите институции няма да са заврени в някоя малка уличка, ще са именно там. Задраска една кутийка време, което вече направих. Точно когато те обземат чувството, че си на прав път, очите ти също го потвърждават. Пред теб е разположена в центъра на голям площад, издигаща се на голяма височина сграда. Виждаш пазачи пред главния вход, облечени в лъскави доспехи, а гербът на броните им е идентичен с този върху флага, провесен над масивните двукрили порти. Внушителните стени и разположените високо с решетени прозорци допълнително придават неоспоримо военен вид на зданието. Вероятно някаква казарма или команден пост. Със сигурност обаче не се касае за истинско укрепление. Тъй като забелязваш още няколко по-малки и далеч по-слабо охранявани входове. Може би ще успееш да се вмъкнеш вътре през някой от тях. Ще опиташ да го направиш или ще потърсиш друга по-важна сграда. Естествено, ще опитаме да го направим, тъй като за това сме дошли. 106. Долепеш се до една от стените и обмисляш възможностите си да се промъкнеш в сградата. През главната порта няма да стане. Цял гарнизон от стражи са подредени в няколко редици отпред, все едно са на парад. Само луд човек би си помислил, че ще премине покрай тях незабелязан. Насочваш вниманието си към служебните входове, които се пазят от по един-двама стражи, обикалящи напред-назад по площада. Това най-вероятно ще ти отвори възможност да влезеш незабелязано, но ще отнеме доста време, за да оцелиш подходящ момент. Ще изчакаш търпеливо и ще се опиташ, нали, да влезеш незабелязано, или няма да рискуваш и ще потърсиш друга значима сграда. Окей, ще изчакаме търпеливо. Това е избора пред нас, изглежда. 234 беше. Придаваш си невинно изражение и започваш да обикаляш наоколо, старайки се да не изпускаш един страничен вход от поглед, без при това да предизвикаш съмнения.
На няколко пъти виждаш как движението на стражите оставя входа без наблюдение за няколко секунди. В тези моменти те обнадеждават, така че чакането ще се увенчае с успех. Задраскваме две кутийки от времето си отново. Времето тече неумолимо, но накрая търпението ти е възнаградено. Един минувач изтичва до сграда, до стража. През хода и разпалено му обяснява нещо, сочейки към близката уличка. Двамата се затичват натам. Отправяш се бързо към входа, едва сдържайки се да не се затичаш и да се така да предизвикаш някакви съмнения, че вършиш нещо нередно. Точките ми за ловкост, разбира се, са над 3, така че отиваме на епизод 7. Опитваш се да запазиш спокойствие, докато се доближаваш до дървената врата, обкована с метал. Без колебания натискаш дръжката, сякаш си напълно в правото си да влезеш. Вратата се отваря безпроблемно, прекрачваш прага й без дори да спреш, за да погледнеш на къде води, внимателно я притваряш зад себе си и се оглеждаш. Намираш се в коридор с по една врата на всяка от стените и водеш към някакво спално помещение. Знаеш, че нямаш много време, преди пазачът отвън да се завърне на своя пост, затова се промъкваш безшумно напред по коридора. Надникваш бързо в помещението, където по леглата множество мъже са полегнали или насядали, разговаряйки помежду си. Няма как да минеш покрай тях незабелязано. Проверяваш вратата на дясната стена, но тя е залостена. Обземате тревога, че всичко това дебнене е било за нищо, но за щастие другата врата се оказва заключена. Се отказва отключена. Тя води към малка стаечка, най-вероятно стаята на пазачите, която почти изцяло е заета от голяма маса с пръснати по нея чаши и зарове. Това, което обаче привлича погледа ти, са поставените на дървена стойка, кожена броня и меч с лъскаво острие. То не е меч щит, ми е меч и броня явно. Бързо закачаш меча на колана си и навличаш доспехите под върхната си дреха. Каквото и да те очаква напред, вече ще си далеч по-подготвен за него. Запиши си меч и броня и докато носиш тези два предмета, добави плюс една към точките си за сила. Резултатът може да надвишава 5. Което ще направя сега в момента. Меч. Броня. Решаваш да не насилваш повече късмета си. Бързо излизаш навън и за твое щастие пазача още не се е завърнал. Можем да отидем на картата, разбира се. И това правим, след като сме готови. Имаме 4 задраскани поленца. Следователно ще трябва да задраскаме още 4, за да стигнем до имението. Така, което е на 48. Упс. Прекусяваш оживената централна последните 6 бележки ли? Не, те си от предния път. Нищо не сме открили днес. Прекусяваш оживената централна част на града и се отправяш към квартала, където би трябвало да е второто имение на Мерон. Покрайните сградите стават все по-обикновени, изградени от дърво или от най-обикновен камък. Обстановката е леко потискаща, но поне не изглежда да преминаваш през бедняшки квартал, където може някой да те нападне и обере посред бял ден. Сградата е очукана, но това не те интересува особено много, защото ти успяваш да влезеш в нея и да отидеш на 74. Ще се опиташ да отвориш съндъка, който виждаш долу в подземието, естествено. Притеснен, че всеки момент можеш да активираш някой капан. Съм 146-151 отивам заради това, че не изпускаме статуята от поглед, докато повдигаме капака. Готови сме да отскочим и при най-лекото помръдване. Точно така и става. В момента, в който отваряме съндъка, статуята оживява и умрука и се стоварва до мен. Тиеме на 8-2. С плашеща целеустременост статуята се насочва към теб.
Виждаш, че от удара и по земята един от пръстите на ръката се отчупил. Значи все пак е възможно да й нанесеш поражение. Но няма никак да е лесно. Ако точките за сила са повече от 6, отиде на 229. 6 или повече, нали? Битката е продължителна, изтощителна и ужесточена. Движиш се бързо около статуята, отбягвайки ръцете й и нанасяйки удари с оръжието в краката й. Ударите отчупват само малки парчета от камъка, но това не те отказва. Неведнъж ръцете на статуята успяват леко да те закачат, което е достатъчно да те отпрати надалече. Изправяш се бързо и продължаваш да нанасяш удар след удар, разширявайки пукнатината в един от краката й. При поредния удар крайникът най-сетне се отчупва, статуята залита и се сгромолясва на пода. От удара се пръска на множество малки парчета. Ти се отпускаш на земята, стигнал предела на силите си. Лежиш така незнайно колко време, опитвайки се да възстановиш нормалното си дишане, както и да изчакаш пищенето в ушите ти да отслабне. Най-сетне успяваш да събереш сили, усещаш пареща болка в мускулите си. Така, сякаш цялото ти същество се съпротивлява срещу опитите да се движиш. Тялото ти е покрито с синини, а крайниците ти са натежали като улово. Залитайки се навеждаш, взимаш меча от земята, за нищо не става вече. Острието му е нащърбено и огънато. Нагърдникът ти е целия разкъсан, така че и двете са неизползваеми. Приближаваш се до съндъка с надеждата, че си заслужава усилията. Задраскай меча и ризницата. И по този начин, нали, трябва да си намалим времето, по този начин си намалим и силата. Задраскаме две кутийки време и стигаме до 113. Времето ни е, буквално сме на края на деня. Все пак имаме шанса да стигнем до 113, тъй като реално следващия опит да задраскаме кутийка ще е неуспешен и ще приключи деня според инструкциите. Съндъкът съдържа един единствен предмет, шлифован камък с размер на яйце. Вземаш го внимателно и го оглеждаш. Той е жълтеникъв на цвят и във вътрешността му прозират множество зелени жилки, подобни на вени. Те сякаш пулсират, но не си сигурен дали това не е просто игра на светлината. Поглеждаш за всеки случай отново в съндъка, но вътре няма нищо друго. Не откриваш и тайник в него. Явно камъкът е бил единственото му съдържание. Грижливо припираш камъка и се връщаш по стълбата в къщата. Запиши си фокус в екипировката и отиди на 55. Изкачваш се по стълбата, затваряш внимателно капака, застилаш обратно килима и напускаш къщата. Избери си друга локация. Според мен другата локация е 8-8 на този етап. Всяко мърдане приключва деня. Няма смисъл да го записвам, ние приключваме деня. Ще го запиша и ще го изтрия. Какъв е смисъл? Ние буквално свършихме времето за днес. Ето го 10 време. 8-8. Easy. GG easy. Не запазваме намереното. Само камата и дрехите, които намираме в сами началото на деня. Всичко друго се изтрива и просто всеки ден да му се порадваме, само да го... Добре, ето го. Ето го фокуса. Времето! Изтрива го. Край. Това е. Даже имаме сега дрех, не дрехи. Толкова. Порадвахме му се за 3 секунди, които ни оставаха. Само знанията запазваме. Знанията са, знаете, много важни. Много значими. Знанията, знаете, са много значими. Научихме нещо полезно, че това не е начина.
Имаме ли други идеи за това какво можем да направим там? Или някъде другаде? Защото на мен ми хрумна една нова идея, която аз не съм изпитал в собственото си разиграване. Имам две идеи в момента. И знаете ли колко от тях ще ви споделя? Шок! Да, нула. Действително нула. Какво примага, Сабина? Примага не е идея, това е локация. Края на предното разиграване се губи и така. В общини имаме достъп до кама, която обесилва магията, която Еринис ни даде достъп. Знаем, че тази кама обесилва магията, но това е което знаем за нея. Знаем, че фокуса е в къщата, вече един път сме го взели успешно. Знаем, че гиганта ни трябва много сила, за да го победим с мечещите, както го направихме преди малко. Накратко това е което знаем. Знаем, че времето ни е малко, за да се справим с мечещите и да имаме полза от този фокус после. Ходихме с паролата, в стаята на Мерон открихме информация. В стаята на Мерон... Ако искате, задайте ми въпроси по този начин, това е добър вариант. Това е идеята. Идеята е кинжала да го оберем по принцип. Той ни даде възможност да го оберем по принцип магиосника. Не, ако го вземем и го скрием, пак ще е там. Всичко се рестартира за деня. Този ключ с орнаменти е за вратата, в която е в самото... Нека да отговарям на въпросите по-етапно. Влязахме в кулата с паролата, в стаята на Мерон, там намерихме информация за това какво е правил Мерон. В стаята на Еринис ни уби капан. Успяхме да влезем в... с ключа с орнаменти е за вратата с орнаменти в имението на Мерон, където успяхме да намерим още допълнителна информация и да разберем, че този фокус ни трябва, за да изпълним ритуала. Защото Мерон изглежда, че е отишъл в друго измерение, чрез което се опитва да пътува назад във времето. Няма как да крадем бронята и да я скрием до следващия ден. Няма как това да се случи. Предметите и всичко се рестартира. Ние на практика започваме в началото на деня. Позлатената врата е точно вратата с орнаменти. Това е вратата. Ти имаш пред позлатената врата в къщата на Аринис. Позлатената врата на втория етаж в къщата на Аринис е вратата, зад която стои кинжала. Ние имаме паролата за там. Аринис ни я даде, за да можем да откраднем кинжала, когато решим да го направим. Да, това е което имаме като информация. Позлатената врата ние можем да откраднем кинжала. Знаем, че стражите на всеки 3 часа се сменят. Каза ни Аринис, това също е информация, с която ние разполагаме. Да крадем кинжала и какво да правим с него. Да извършим ритуала и да видим при Аринис. Никакви бонуси не вървят с кинжала. Да извършим ритуала, ние нямаме фокус. Статуята ни спира да извършим ритуала, защото нямаме фокус за нея. Фокуса трябва да вземем зад статуята от другата къща, която е на 48 на картата. Там стои статуята, която пази голема, да го наричам, който пази голем ли е, хомюнкулъс ли е, не съм сигурен точно какво трябва да се води.
По-скоро трябва да е хомункулус, отколкото голем. Освен кинжал, може да има друго в стаята. Може. Не съм замислил от тази гледна точка. Значи, за да ходим за фокуса, ние трябва да победим статуята. Предния път я победихме с меча и бронята. Но ни стига времето след това за нищо. А в патова ситуация ли сме? Всички възможности ли сме изчерпали? Е въпроса. Предния път победихме статуята с меча и бронята, но просто нямаме време да я откраднем меча и бронята едновременно с това да ги използваме. Какво има зад златната врата да ходим да видим според огънчето? Как ще имаме време този път, Шин? Е въпроса ми. Започваме. Ние предния път започнахме нов ден от нулата. По най-прекия път отидахме и опитахме да го направим. Стигаме за една точка до центъра на града, за още една точка стигаме до казармите, след това чакаме две точки, за да можем да влезем, взимаме нещата, имаме 4 полета, за да стигнем до къщата, стават общо 8 и бихме статуята, две полета почивка, в които две време, нали, почивка, в които бяхме като пребити след битката и въобще ни стигнахме до 10, така че всяко следващо действие приключва деня. Хомункулс, сми хомункулс. Ако минем за обиколно, би трябвало да има време. Откъде за обиколно, огънче? Реално аз избрах най-прекия път. За тези действия. Ако смятате, че съм избрал по-дълъг път, отколкото може да се мине, за да вземем меча и бронята и да победим статуята, дайте ми идея какво да спестя, защото аз не виждам. Добре, пробваме ли с позлатената врата, както предложи огънчето? Не, младежа в центъра няма как да ни заведе в къща за по-малко време. По принцип правилото е, че едно поле е едно точка време. Няма път, който да не иска толкова време. В смисъл, пътя иска еднакво време, всяко поле изисква една точка време, независимо дали направо или по диагонал. Ами можем да пробваме по златената врата, примерно, що могънчето казва, ако няма други идеи. Какви статове да вдигнем в този случай? Дайте отново с схемата, която беше ето тази. Три каза Джаджмен. Добре. 4-4-1 казва да Арсенист. 4-4-1 до Чин. Петри едно казва огънчето. Не винаги 3-3-3 е подобна, но доста проверки са за 3. Честно казано. 4-4-1. Имаше проверки за 3, примерно откраднахме мечещите с 3 ловкост. Така че... 4-4-1. Сякаш това е най-често срещаното предложение от Марто, нали, 4-4-1. Това е като футболна схема, като ти изгонят един играч, вадиш нападател и вкарваш защитник, примерно. Добре. 4-4-1, започваме новия ден. Отнема ни две точки време, за да стигнем до имението. Ходили ли сме вратата? Не си спомням на 100%. Мисля, че само са ни казвали какво има зад нея. Че има кинжал, който обезсилва магията. 5-4-0 не е вариант, Гаджев.
трябва всяка точка, всяко, всеки стат трябва да е поне с 0. Аз са поне с 1, нали, поне с 0. Трябва всеки стат да е с поне 1. И максимум 5. Така 4-4-1 е най-близкото, което имаме като... като... така... концептуално да е най-близкото. Въпреки, че къщата на архимака Ринис не е разположена на върха на хълм, като другите богаташки имения, тя все пак е в един от по-заможните квартали на града. Чудиш се защо е така, докато гледаш размерите и както и големия брой стражи, които охраняват. Надали богатството и властта на Ринис не могат да му осигурят имение сред останалата част на върхушката. Може би политическа причина или пък семейната му наследствена къща, която той не иска да изостави. Не знаеш. Или нещо друго, всъщност. Няма как да знаеш. Така или иначе, имението не е никак малко. И има градина, има околовръсте изцяло с ограда, която се простира на площ поне 5 пъти по-голяма от тази на околните къщи. Даже извивките, даже извивките на околните улици показват, че инфраструктурата е била съобразена с неговите размери. Не, казваш си, на Ринис определено не му липсват богатство и власт. Може би точно това е идеята, превъзходството му да изпъква още повече в контраст с по-нищата класа. Няма значение, не те интересува социалния му статус, а ролята му в темпоралната магия, която подозираш е причина за твоите постоянни завръщания в миналото. Дали директно се опитваш да се срещнеш с него, изхождайки от идеята, че той е враг на Мерон и последният е виновен за състоянието ти, това е една от възможностите, но пък от друга страна, именно той е причинил всичко, нали, чрез някакви свои нерегламентирани експерименти с магията. Може би самия ти си Мерон и така нататък. Знаем, че тези неща не са релевантни, тъй като вече сме били тук в предни дни. 119 ще се изчака, за да минем през патрулиращите хора. Облягаш се на съседната сграда и внимателно почваш да следиш патрулирането на стражите по протежението на стената. Колко кутийки време си задраскал? В случая сме задраскали 2 кутийки време, така че отиваме на 148. И сега ще ви покажа единственото място. Ще говорим за това след като минат някакви неща, за да не ви спойвам разни работи. Стражите патрулират толкова често, че не виждаш начин да се промъкнеш незабелязано. А, не, всъщност не. Пардон. Ще изчакаш ли известно време с надеждата да се появи пролука, а в този случай задраска една кутийка време? Ще изчакаме, естествено. Нали, моя грешка, извинявам се. Айде де. 128 отиваме. Виждаш как стражите спират да патрулират и се насочват към друга група пазачи, които тъкмо излизат от входа на къщата. Спират се да си поговорят и дочуваш смях. Явно ще се сменят и ще използват в момента, за да обменят някоя приказка. Ще се възползваш ли от тази възможност да притичаш и да се изкатериш по стената на оградата? Или ще задраскаш още една кутийка време, докато чакаш? Естествено ще използваме възможността, тъй като знаем, че това е шанса ни. 150. Марто проактивно подсказва. Единица, Марто. Единица. Ако искаш да се възползваш от тази възможност, нямаш време за губене. Все пак стражите няма вечно да стоят на едно място и да си говорят. Насочваш се с бърза крачка към стената, свиваш зад ъгъла в страничната уличка до къщата и изчакваш минувачите да се източат. За щастие оградата не е много висока, така че с лек подскок успяваш да се хванеш за ръба и набираш се, прехвърляш крачка и пускаш от другата страна. В този момент чуваш стражите, които отново са тръгнали да патрулират около къщата. Накосъм. Оглеждаш се бързо. Вътрешният двор е грижливо поддържана градина с множество статуи
навред и красив фонтан в средата. Ако не са околните постройки, би се заблудил, че си в богато имение някъде в провинцията. Дъното на градината е самата къща, отблизо все така луксозна, както изглежда и откъм улицата на два етажа и с тераса, която опасва около връст целия втори етаж. Тя е поддържана и тя е поддържана от множество богато скулптурирани колони, чието орнаменти предоставят достатъчно възможности за захващане. Би било напълно тривиално да се изкатериш по тях. И отиваме до втория етаж, където е вратата. Както си очаквал, не ти е трудно да се добереш до горния етаж. Малко се страхува, че някой ще те види през отворените врати и прозорци, докато минаваш по балкона, затова бързо се вмъкваш горе. На горния етаж има множество стаи и коридори. На няколко пъти се скриваш в поредното помещение, за да не се засечеш с прислугата. За щастие, всички стаи са празни. Задраска една кутийка време. Ха. Много интересно. Накрая се озоваваш пред стая, която е разположена точно в средата на етажа. Отвътре не се чува никакъв шум. Стаята изглежда не е обикновена. Вратата е от светло дърво с множество сложни позлатени декорации и символи, които създават иллюзията, че цялата е от злато. Натискаш дръжката, но не се отваря. Явно е заключена. Ако смяташ, че зад нея има нещо достатъчно важно, можеш да се опиташ да я разбиеш, а можеш и да се опиташ да оставиш да разгледаш приземния етаж, ако си видял всичко, което искаш, което не е така. Също ние знаем, че 14, като добавим към епизода, ще стигне на 123, където трябва да отворим вратата. Навежда се към вратата и прошепваш. Не, ключа с орнаментите за друга врата. Навежда се към вратата и прошепваш паролата, на която те е научил Аринис. Чува се тихо изтракване, съпроводено с усещането за вълна през мозъка ти. След което вратата се отваря, шмугваш се бързо вътре и се озоваваш в съкровищницата, която архимагът ти показа предния път. Спомняш си за предупреждението му за магическите капани и не смяташ да рискуваш да разбереш дали те е лъгал. Бързо се насочваш към съндъка, отваряш го по указания начин, при което изпитваш същото усещане както при отварянето на вратата. Вземаш го, кинжала имам предвид, и при допира му сякаш изтръпваш. Бързо го скриваш под дрехите си, затваряш съндъка и излизаш от стаята. Сетне се връщаш обратно към балкона. Използваш възможността да запаметиш точното местоположение на стаята, за да се възползваш, ако ти се наложи последващо посещение. Запиши си в предмети, че имаш магически кинжал и че когато решиш да го използваш по време на битка, трябва да добавиш 30 към номера на епизода, на който се намираш и да преминеш на съответния епизод. Магически кинжал. Плюс 30. Както и да заменим числото на B4. Що съм ги написал на тази шлокавица грозна? Те може би си BV и G. Не съм сигурен дали са BV и G. Май не е. Май беше така. Цета. 218. Стая. С кинжал. Това е за бързо стигане до тука. Отбелязвам си, че днес не мога да идвам повече до тука. И отивам на епизод 96. Измъкваш се незабелязано в градината и безпроблемно достигаш до по-ниската част на оградата. Подскачаш леко и набираш на нея, колкото да надникнеш към улицата. Виждаш, че стражите приближават този участък и бързо се скриваш. Изчакваш ги да преминат и набираш се отново, прехвърляш крака и след секунда вече си отвън. С бърза крачка се отдалечаваш от имението. Ако бием стадуят с кинжала, ако въобще можем да я бием стадуят с кинжала, ще пробваме дали ще ни стигне времето. Това е интересен въпрос. Сега предлагам да отидем към имението тогава, щом това е
Щом това е нашия шанс към имението, за да отидем, ни трябва още 3 точки време, които ще добавим. Тие от вас, които разбират от математика, вече имат някои отговори. 48. Прекосяваме оживената, нали, централна част, стигаме до къщата на 74. Като цяло отиваме на 151, мисля, че беше ли 161. Опа, не. 146 май беше битката с статуята. 145. Не, 73. Аре, сега се върна до вратата, че ги забравих малко. Искам да запомня номера на епизода. Ето го. Да, 74. Всъщност се опитваме се да отворим съндъка. 146. И тук знаем, че има статуя, така че 151 е било, не 161. 151. Не изпускаме поглед от статуята, алабао, отиваме на 82, когато трябва да се сбием с нея. Но вместо на 82, за да се сбием с нея, ще отидем на 112. Стиска силно дръжката на кинжала на Ринис, надявайки се, че ще се окаже ефикасен срещу каменния гигант, насочил се към теб. Ако точките ти за сила са 2 и повече, отиди на 156. Не откъсваш очи от статуята, опитвайки се да отгаднеш къде ще удари тя. Без какъвто и да е опит за финтиране, тя вдига масивния си каменен юмрук в опит да те размаже с него. Хвърляш се напред, гмуруваш се под замаха и забиваш кинжала в тялото й. Той потъва с лекота в камъка, сякаш през масло, без да срещне каквото и да е съпротивление. Тялото на статуята се напуква на мястото, където е преминало острието. Движенията й се забавят, използваш това за да нанесеш още няколко удара. Там, където те попадат от статуята, като чели сами се очупват парчета. Само след миг тя се разпада и с грохот от нея остава само купчина чакъл. Аринис не те е излагал. Кинжалът му е ефективен срещу всичко, което е плотна магия. Можеш да си отдъхнеш, след като си надделял над опасния противник. Съндъкът съдържа един единствен предмет – шлифован камък с размер на яйце. Вземаш го внимателно и го оглеждаш. Той е жълтеникъв на цвят и във вътрешността му прозират множество зелени жилки, подобни на вени. Те сякаш пулсират, но не си сигурен, че така дали въобще не е просто игра на светлината. Поглежда за всеки случай отново в съндъка, но вътре няма нищо друго. Не откриваш и тайник в него. Явно камъкът е бил единственото му съдържание. Грижливо прибираш камъка и се връщаш по стълбата в къщата. Имаме фокус. Отговор е към имението ни. По принцип. Към имението да правим ритуал. 55. Отиваме да видим 55 какво има. Има, да. Изкачваме се по стълбата, затваряме внимателно капака, застилваме обратно килима над него и напускаме къщата. И се опитваме да стигнем до имението, но не успяваме да стигнем до имението, тъй като имаме само 3 кутийки за време и 4 кутийки да извървим. Така че това е края ни. Това е края на днешния ден. На крачка от имението не успяхме да стигнем. Сега ме прави път до златната врата, може да го изпитаме. Променяме ли нещо по статовете в момента?
2, 4, 4. Първо, това са 10. Ние имаме максимум 9. Второ, защо? Къде имаме използване на обаяние в днешния ден по начина, по който е? Статуята не мога да я умаем. Май. Вратата не я умаем, въме някакси. Три, пет, едно, четири, четири, едно. Доста предложения. С ритуала? 4-4-1 май най-често срещаното предложение, 3-5-1 също не е рядкост. Чува се дали да сложа 3-5-1 за разнообразие, честно казано. Чува се дали да сложа 3-5-1 за разнообразие. Айде, няма да е. Щом трима човека са гласували за 4-4-1, 4-4-1 ще бъде. 2-6-1, Митко максимум е 5 по принцип на стат. Минимум 1, максимум 5, общо 9 на всичките статове. 2-6-1. Иначе звучи така категорично като нещо, което бих пробвал, но бих счупил играта по този начин. 3-5-1, изравняваме резултата. Добре, все пак ще пробвам 4-4-1, защото говорихме за това малко по-рано. Сега отиваме на 110, този път с две кутийки време. Ай, щом не е развалено, нали, не го чупи. В смисъл, не го поправяй. Или каквото е там. 110 отиваме. Всъщност 218 трябва да го заменим. B4 трябва да го заменим, даже не е с 110, 218 трябва да е тука. Другия път, нали, може би, ако има желаещи, пак да сме 3-5-1. Добре, окей, другия път. Тогава обаче да видим първо какво става. Стаята с кинжала отиваме на 218. Запомнете този момент, между другото, 218, после като свършим книгата ще се върна към него. Имам няколко интересни неща да кажа за книгата накрая и за чисто техническото изпълнение. Стигаш до имението на Ринис и оглеждаш патрулиращите стражи. Ако задрасканите кутийки за време в днешния ден са 3, 6 или 9, отиди на 180. Ако не са 3, 6 или 9, иди на 122. Отиваме на 122. Вече знаем защо ни трябва 3, 6 или 9, защото на всеки 3 часа се сменят хората. Да, но не щеш ли 122 ни праща на избора, който е да вземем кинжала? И ще си кажете, просто някой е разменил епизодите. Просто някой е объркал епизодите, нали? Звучи логично. Изчакваш момента, нали, за смяна на патрулите и завързали се между тях разговор. Притишваш до стената, набираш се бързо и се прехвърляш в градината. След това се изкатерваш, взимаш кинжала и така нататък. Ще се върна отново на 218, за да ида на другия избор, който е привидно за правилния епизод. И то е за 180, където трябва да отидем, ако имаме 3, 6 или 9 задраскани кутийки. Стражите са още в началото на смяната си. Знаеш, че те се смеят на всеки 3 часа, така че ако решиш, нали, задраскай толкова кутийки, че да се добереш до бройката 3, 6 или 9. И след това лати на 122. Следователно, ти идваш тук с 3, 6 или 9, хипотетично, и ти казва, че трябва да задраскаш 3 кутийки още. В смисъл, трябва да задраскаш още толкова, че да събереш 3, 6 или 9. А ти вече си на 3, 6 или 9. Което е очевадна грешка. Но имам хипотеза, че това не е случайна грешка. Ще ви кажа след края на играта обаче. Хипотетично тук трябва да сме с 3 кутийки, за да влезем. Така че се връщаме отново на 122. Просто ви уточнявам този момент, защото ще искам да говоря за него специално. Изчакваш момента за смяната на патрулите и завързали се между тях разговор. Притичваш до стената, набираш се бързо и се прехвърляш в градината. След това се изкатерваш по колоните до горния етаж и бързо преминаваш през лабиринта от коридори до ползватената врата. Отваряш съндъка и вземаш магическия кинжал. Излизаш от стаята, връщаш се бързо до балкона,
Оттам през градината до оградата изчакваш патрулът да премине и се хвърляш обратно по улицата, обратно на улицата всъщност. Записваме кинжала, вече сме го записали, няма го записвам в предмети всеки път. Също ще го запиша един път и ще си го имаме. Айде ще ги записвам. Така, отиваме обратно на картата, която карта ни води с още 3 епизода към къщата, където презумпцията е, че вземаме фокуса и след това имаме още 4 епизода, докато станат общо 10, за да стигнем до имението. И тъй като ние приехме в началото, че правилата изискват при 10 точки да продължиш, а при 11 зачертана да не продължаваш, то смятам, че сега можем да продължим към стаята с ритуала. Но след това ще се върна на този момент, отново пак казвам, за да ви кажа няколко думи. 127, връщаме се в имението. Ще се изкачим до орнаментираната врата, естествено. 160. Така. И тук имаме златния ключ. Ключ с орнаменти. 35, 195. Изваждаш ключа от джоба си и го поглеждаш. Приликата между гравюрите по него и орнаментираната врата е очевадна. Пъхаш го ключалката лба. Не, чай сега, ключа беше друго. Извинявам се. 136. Обърках май мястото. Май не е орнаментираната врата, май не е това, което ми трябва. Да, моя грешка, извинявам се. 127. Нас не ни трябваше орнаментираната врата, ми е ритуала. Слезеш в избата с кръга. 76. Да, моя грешка. Да. Така, спускаш се надолу по стълбите, прекосяваш добре познатия ти коридор, където веднъж вече се простиш живота си и слизаш в избата. Тя изглежда така, както я остави. Нищо не се е променило. Известно време се залетаваш символите на кръга, след което се връщаш обратно в лоето. Това обаче ние няма да направим. Имам нещо, което искам да изпробваме, чат, преди да направим ритуала. Преди да добавим 17, да отидем на епизод 93 и да направим ритуала. Така че, на ваше доверие искам да пробвам да използваме магическия кинжал върху кръга, за да пробваме да унищожим магията. 106. Това е нещо, което не ви спойлвам, аз не съм го правил до сега. И очевадно не. Очевадно няма нищо, което да се развива по този начин. Ой, беше интересен опит. 76 плюс 17, 93. Пише при битка, ама... Това си е битка за нашия живот, човек. Просто ми беше интересно дали няма скрит някой избор. Нещо такова. Да, но хубаво, че го уточняваш при битка да го запиша. Ето така. Явно само при битка искате. Така, магическия кръг си е тук, така като си го оставил при последното си събуждане. Заставаш в средата му и оглеждаш внимателно мистичните символи, от които е изграден, чудейки се колко труд е хвърлен в изписването им. Имаш ли фокус в себе си? 78. Внимателно поставяш фокуса. Там където изрично е посочено в ритуала. Той все още прилича на голямо цветно яйце, което отразява светлината по начин, който не оставя никакво съмнение в свръхестествения му происход. Преговаряш на ум всички стъпки на заклинанието, думите, които трябва да се произнесат и съпътстващите ги жестове. За щастие паметът ти е изключително добра за всичко, което ти се е случило след първото ти събуждане. Въздъхваш дълбоко, знаеш, че веднъж започнеш ли заклинанието, ще поемеш по път, от който връщането е доста съмнително. Ще продължиш ли с ритуала на 25 или ще прибереш фокуса и ще опиташ по-късно? Да направим този не съвсем избор. Опитаме по-късно. Капа.
Започваш бавно да изричаш фразите в заклинанието и да описваш съответните жестове с ръце. В началото нищо не се случва, но след това въздухът около теб се наелектризира. Запазваш спокойствие и наблюдаваш как фокусът започва да пулсира и да излъчва мека бяла светлина. Колкото повече напредваш, толкова по-ярка става тя, а очертанията на предмета започват да се размиват с нея. След като достига размера на човешки бой, тя се оформя като овал, подобен на голямо огледало. Поемаш си дълбоко въздух и прекрачваш през така образувалия се портал. Той те засмуква и усещаш как пропадаш рязко надолу. Първото, което те връхлите, е усещане за потъване. Не можеш да си поемеш въздух и не си чувстваш тялото. Сякаш потъваш бездънен океан, далеч от въздух и светлина, и някаква сила те придърпва все по-надълбоко и по-надълбоко. Изведнъж се озоваваш на чист въздух, все едно този океан е бил балон, който внезапно се е спукал. Въпреки че всичко се е случило за броени секунди, се чувстваш все едно си събудил след дълъг сън. Усещаш се странно не цяло, сякаш част от тебе е изчезнала, останала някъде там назад. Разтреперан, разтърсваш глава и се оглеждаш. Изправяш се с мъка, но виждаш пейзажа около теб. Като виждаш пейзажа около теб, ти идва да седнеш на земята. Той по-скоро прилича на нещо, родено от въображението ти. Не можеш да се отървеш от усещането, че е просто изкривяване на реалността. Илюзия, съставена от различни парченца, които са подредени по начин, по който не можеш да им придадеш общ смисъл. Изпитваш усещането, че си на скалист или метален, а може би стъклен остров, чието брегове изчезват в тъмнината. Черна стена, ръб на пропаст, той се издига или пък лети, пада, гмурува се напред, насред нищото. Премигваш и се вторачваш напред, но не можеш да видиш по-далеч от очертанията на острова. Абсолютна чернота, по-черна отколкото си се представил, че може да има. Чувстваше като нещо различно от простата липса на светлина, но въпреки този непроницаем мрак, при все отсъствието на звезди, по един или друг начин усещаш безкрайността на пространството около тебе. Внезапно те върхлита непоносимо чувство на световъртеж и ти се насилваш да откъснеш очи от се поглъщащата чернота. Тогава забелязваш само няколко крачки от теб, че стои мъж в магиосническа роба, погълнат от подредбата на някакви предмети, най-вероятно за магически ритуал. Твоето появяване изглежда го е стреснало, защото той подскача изненадан и се вторачва в теб. Ще го нападнеш без да губиш време или ще го заговориш? ...125 за да го нападнем, 65 за да го заговорим. Какви дипломати сме, чат? Изглежда, че 65 печели доста. Да, 65. То си го и пише, де, ако можеш да четеш, нали, ако не си на телефон или нещо, защото на телефон трудно. 65 е че заговарянето, Гаджев, нищо. Вдигаш ръце в успокоителен жест, магиосникът изглежда разколебан. Виждаш подозрение в погледа му, но ти се струва и че част от вниманието му е насочено в друга посока. Сякаш междувременно е зает и с нещо друго. Какво искаш и как се озова тук? Питате той, натъртвайки на втория въпрос. Ще му кажеш веднага да спре с ритуала, който е започнал от 1 на 3, или ще му разкажеш за ситуацията си от 1 на 221?
Изглежда, че 221 е това, което печели. На Prima Vista. Събеседникът ти явно не е особено словоохотлив, но тъй като почти сигурно това е самият Мерон, се опитваш накратко да му разкажеш историята си, преди да е загубил търпение и да е предприел нещо, за което ще съжаляваш. Все още е нервен и нетърпелив, но те изслушва, докато задъхано му разказваш всичко. Значи твърдите, че сте се появили от нищото и преживявате един и същи ден отново и отново, и че всичко това има връзка с ритуала, който се опитвам да осъществя. Както и че сте тук, за да ме спрете да го направя. Той те поглежда със съмнение. Кимваш и добавяш, че всичко сочи към това, че действията му са нарушили потока на времето. Просто е така, иронизирате той, след което се усмихва. Млади човече, вашата история е много забавна, но ми изглежда напълно и съприкувана. Прекарах десетилетия в изучаване на възможностите, на възможните странични ефекти и въпреки твърденията на Аринис, никога не съм пренебрегвал предпазните си мерки и съм проучвал какви последствия може да има всяко мое действие. Не виждам никаква причина този ритуал, той показва предметите наоколо с ръка, да предизвика подобно нещо на това, което описвате. Още по-малко имам причини да вярвам, да ви вярвам. По-вероятно е Аринис да ви изпрати от тук, за да ме отклоните от целите ми, нарушавайки всякакво благоприличие. Магиосникът присвива агресивно очи. Ако имате някакво по-достоверно обяснение, сега е моментът. Ако не, горещо ви препоръчвам да не ми се пречкате. Ако искате отново да видите своя господар, аз не съм убиец, но определено няма да позволя някой да провали мечтата, която преследвам от толкова време. Въздъхваш. Неговата недоверчивост е очаквана, но това не подобрява ситуацията ти. Замисля се върху това с какви аргументи би могъл да го убедиш. Имаме ли някакви аргументи, чат, с които да го убедим? Ритуал плюс 17, дойдохме до тук. В принцип имаме избори, тъй като си бил част от играта, не е лошо да го кажеш и ти, Арсанис. Нищо, че го помниш или не го помниш. Ефекта причина следствие е явно нещо, което повечето хора не си спомнят. Ефекта, за който Аринис ни разказа, причина следствие от предния път. Който е аргумент с минус 42. Дори така е записан в бележките. То никой не го търси, че да го видите. В смисъл, повечето хора, камата, кръв. можем да пробваме с аргумента, ако искате. Или може да преминем към битката директно, както прецените. Всъщност, това е избора ни. Пишете минус 42, ако искате да се пробваме да се аргументираме. Или 125, ако искате да пробваме да се бием. Не съм сигурен, че мисля, че сме го използвали. По-скоро никой не си го спомня. Което е грешка на това, че го играем на няколко стрима, но не е като да можем да направим нещо по въпроса. В случая просто не е много дълга игра. Минус 42 повече хора. 179 трябва да е епизода, на който да отидем. Причинно-следствената връзка, казваш ти. Разрушаване на причинно-следствената връзка. Заклинанието, което се готвите да извършите. Връщането към времето, което ще причините. Всичко това ще създаде парадокс. Едно събитие, чието последствия ще се проявят преди причината за тях. Една невъзможност, която ще стане реалност. Разкъсване на потока на времето. Мерон се усмихва, видимо не особено впечатлен.
причинно-следствената връзка, така ли? Интересен аргумент, който за съжаление не придава истинност на историята ви. Той те поглежда с подозрение. Да, приятелю, наистина ли смятахте, че така лесно ще ме заблудите? Да, резултатът от нарушаването на ефекта причина-следствие крие много неизвестни. Всъщност, той е голямата неизвестна. Тя е основната цел на всичките ми проучвания. Не знам какво ще се случи, но ако е това, което ми описвате, как тогава вашата история може да е вярна? Самодоволна усмивка се появява на лицето му. Явно е доволен, че е намерил контраргумент. Според собствените ви думи, вашите незгоди не биха съществували, ако не направя заклинанието, но в този случай как тогава вашите действия, с които ме спирате, няма да нарушат потока на времето? Как може да си спомнете всичко от предишните дни, ако всеки път времето за вас се връща в началото? Как може да си спомняте на сутринта какво сте правили вечерта на същия ден, без това само по себе си да е нарушение на причинно-следствената връзка? Той се доближава до теб и се вторачва изпитателно в очите ти. И ако ме спрете сега, няма ли отново да бъде прекъснат потока на времето? Цялата тази комбинация от вашите действия не би съществувала, ако не се връщахте всеки път назад във времето в резултат от моето заклинание. А ако сега не завърша ритуала, каква би била причината за тези завръщания или задействането на ритуала ще се превърне в причината да не го задействам? Стоиш безмолвен, без да знаеш какво да отговориш. И още по-абсурдното е, приятелю, ако не сте пратен от Аринис, ако историята ви е истинска, как ще ми обясните така удобната ви амнезия? Кой сте вие? Моето по-младо аз, че аз планирам да се върна само ден назад, не 30 години. Дори не приличах на вас, на младини. Камо ли да съм имал някога повод да забравя миналото си? Мерон поклаща глава. Не, млади момко. Вашата история е забавна, но не е убедителна. Опитите ви са напразни. Няма да ме убедите да спра труда на живота си заради подобни небивалици. Когато отново се видите с Аринис, му кажете да подобри логиката на аргументите си. На устата отново му изграва налудничава усмивка. Освен ако не отида аз при него, преди да ви изпрати тук. Това би било забавно. И това отново според него ще разруши правилния ход на времето. Стисваш зъби. Въпросите му са точни, както и възраженията му срещу аргументите ти. Не знаеш кой си ти самият. Кой си бил. По-странното е, че дори дълбоко в себе си не се интересуваш толкова от това. Чуваш единствено далечния шепот, който те преследва от самото начало и за чието съществуване почти беше забрал. Времето. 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 Не знаеш защо, но знаеш, че разковнището е тук и че трябва да направиш всичко възможно да попречиш на Мерон. Поемаш си дълбоко въздух и се опитваш да се аргументираш още веднъж. Отиди на 22. Опитваш се да му опонираш, но той те прекъсва с жест. Достатъчно. Опитът ви е оригинален, но е напразен. Не искам да чувам нито дума повече. Той промърморва нещо под носа си, прави някакви жестове и започва да чертая линия по земята между вас. Смятам да приключа ритуала си на време. Магиосникът се усмихва иронично на явно абсурдния израз. И нямам никакво намерение да бъда повече прекъсан. Порталът ще е отворен само за миг, който не смятам да пропусна. Останете от другата страна на тази линия, не продумвайте нито дума и всичко ще мине добре за вас. Прекрачете я или се опитайте да ме обезпокоите по един или друг начин и господаря ви ще му се наложи да се търси нов помощник. Докато говорим, Рон не спира да чертая линията. Отново те обзема онова усещане за морска вълна, която те залива, а въздухът над линията затреперва. Ако го оставиш да довърши линията, това ще блокира достъпа ти до него. Ако го нападнеш преди да е приключил, отиди на 125. Ако го оставиш да довърши линията, какво ще последва? Ще разбереш на 59. Шин казва да го оставим на 59 и Туриел казва 125. Марто казва да го оставим. Доста хора искат пасив и сърн. Освен за хомункулуса. Който не мисли, че ние сме пацифисти. Но пък повечето хора казват 59.
Мерон бързо довършва линията, която ви разделя и след като ти хвърля заплашителен поглед, подновява заклинанието. Приближаваш се с любопитство и докосваш пръст въздуха над линията. Усещаш съпротивление, натискаш по-силно и отпорът се засилва. Усещането е странно, не е като да натискаш някаква повърхност, но въпреки това не можеш да преминеш отвъд. Виждаш как само на няколко метра от теб магиосникът продължава работата си, без да ти обръща внимание. Сядаш на земята и вперваш поглед в него. Доста време минава преди Мерон най-сетне да приключи. Гласът му започва да се извисява повече и повече, а жестовете му стават по-сложни. Имаш чувството, че са изминали часове, но кой би могъл да каже? Нали всъщност идеята на това място е да бъде извън времето? Продължаваме ли да чакаме чат на 143? Изглежда, че нямаме особен избор. Най-сетне, след почти цяла вечност, напевите на Мерон достигат крещендото си, а обстановката около теб сякаш започва да се трансформира. Изправяш се и бързо поглеждаш тялото си. Имаш чувство, че то вибрира, сякаш цялата вселена е разтърсена, съзнанието си ти се гмурва балон от вода. Примигваш и виждаш как пред магиосника се появява светлина, която се завихря и сякаш разкъсва въздуха около себе си. След няколко мига пред него се оформя овал с размерите на огледало, прилича на портала, чрез който ти си пристигнал тук, но вибриращ с много по-голяма сила и светове, включващи целия спектър на светлината. Мерон се обръща към теб с налудничава усмивка и ти прави триумфален, всъщност подигравателен жест. Часът на неговия триумф, наближава. Десетилетия работа и страст, а за теб потвърждение на един катаклизъм, който отново ще те запрати в миналото в един безкрайен цикъл, един вечен затвор. Оглеждаш се панически на посоки, но няма какво да направиш. Магическата така бариера, която ви разделя, е непробиваема. Той ти хвърля последен поглед, пристъпва през портала и изчезва. Отиди на 88. Какво е предложението ти, Шин? Чао, Хелрейзър. Плюс 30. На 143 смяташ, че плюс 30. Трябва да направим. Гаджев казва. Добре, 173. Нека да пробваме. В последен отчаян опит да спреш Мерон, хващаш кинжала за острието и го запращаш към магиосника, който в този момент пристъпва към портала. Надяваш се, че антимагическите способности на оръжието ще му позволят да премине бариерата и другите защити на архимага. И разбира се, ще бъдеш достатъчно точен. 222 обаче, защото нямаме точност. Я да видим как ще умрем там. Разочарован, виждаш как кинжала прелита, само сантиметри от него. Мерон дори не е видял, че си го замерил съсредоточен в портала пред себе си, през който отстъпва в същия миг. Ето тук идва предложението на Марто Варна и на още няколко човека, които казаха да направим 3-5-1. Изглежда, че това ще не е лоша конфигурация, така че може да се върнем на предложението с 3-5-1. И да отидем на епизод 5, тъй като това е правилният good call, макар че леко случайен, по-скоро, но good call, все пак. Епизод 5 отиваме, където сме замерили успешно най-вероятно с кинжала Архимаг Мерон. Доближаваш се до първата... Не, бе, чакай, как беше, бе? 173, не е явно било 5. What the fuck, 173. Така, в последно чай, 145 е. 5 е стата.
С облегчение наблюдаваш как кинжалът преминава през бариерата, без да срещне съпротивление. Сякаш тя изобщо не съществува. Оръжието лети право към Мерон, който погълнат от светещия портал пред себе си, изобщо не забелязва опасността. Прицелът ти е бил точен. Острието се забива във врата на магиосника. Очите му едва успяват да се разширят от изненадата, докато тялото му се свлича на земята, само на сантиметри от мечтата на живота му. За момент оставаш неподвижен, мислейки си за края на човека, който е започнал всичко това. В този миг усещаш лек повей, сякаш въздухът в това измерение се раздвижва. Не, не е от въздуха. Това е повей, който преминава по самия теб, обгръща те и сякаш те повлича рязко назад. А всъщност ти не помръдваш. Някъде в далечината остава тялото на магиосника, а порталът примигва и угасва. Както ти беше казал той, съществуването му е мимолетно, но пък достатъчно дълго, че да предизвика катаклизъм, помисля си с усмивка. Странно, хрумва ти, изгубен си в измерение, което не съществува. Без надежда да се завърнеш, но не усещаш никакъв страх или несигурност. Все още не знаеш кой си, нито защо само ти изживяваш един и същи ден безкрайно. Но това е по-скоро някакво преходно любопитство. Шепотът вътре в теб затихва и вече не го долавяш. Чувстваш се все по-добре и по-добре, докато поривът около теб се засилва. Всъщност усещането става все по-особено. Усещаш, че те тегли не само назад, а в много посоки едновременно. Сякаш тялото ти и съзнанието ти са на път да се разпаднат под натиска на незнайна сила, но без да изпитваш и най-малката болка или безпокойство. Свличаш се на земята, изведнъж те наляга страшна умора. Чувстваш се ужасно слаб, но интересно, докато дъхът ти свършва, се разсейва и то същевременно се излива с безкрая. Губиш малко по малко усещането на тялото си, но се здобиваш с нови възприятия, непознати и безгранични. Осъзнаването настъпва постепенно. О, да. Не спомени се завършат съзнанието ти. Просто гледната ти точка се променя. Същите факти, но под друг ъгъл, вече добиват смисъл. Парадоксът. Нарушаването на причинно-следствения ефект. Една невъзможност, която нарушава потока на времето. Кара го да замре в една точка. Един ден, където няма бъдеще и самото време не съществува. Но точно в тази точка се е родила вътрешната му съпротива. Цялото знание на Вселената и цялото време са се концентрирали в една точка. Възможността да се пресъздадат случилото се толкова пъти, колкото е необходимо, докато времето отново възобнови естествения си ход. Възможността да си спомниш за парадокса, за да го накараш да изчезне. Едно въплъщение на следствието, една реакция на реда, който се облагодетелства и същевременно страда от наличието на безвремие. Съществувал си единствено за да внесеш ред в хаоса, логика в парадокса. Появил се в мига на първото пръскъсване на целостта на Вселената, защото ефектът винаги е следствие на причината. И се сливаш обратно с Вселената, след като си изпълнил задачата си, защото в нея не може да съществува нещо, което не е съществувало никога. Оставяш се да бъдеш отнесен и разкъсан на милиони частици от невидимите ветрове, от нищото си произлязал и в нищото се завръщаш. Край. Много добре. Много силен финал, между много, много силно написан финал. Много силно написан финал. И много силен превод, естествено. Това е финал на играта, между за тия, които не го усетиха. Това е естествения финал на играта. В смисъл, последният епизод в играта. Между другото ми е интересно да видя кой е преводача точно заради този епизод. Преводач. Редакция Юрий Иванов. Илюстрации. Превод от френски Николай Гьошев. 10 от 10 между другото епилога. 10 от 10. Наистина текстът е много добър. Искам да се върна обаче, нали, леко да притъпя положителните емоции с нещо, което все едно свърши в нищо. Как ще свърши в нищо, човек свърши? За мен свърши точно там, къде трябва да свърши. Имам чувство, че аз съм го написал това нещо. Поне аз така бих го свършил. В смисъл, свърши прекрасно според мен. Ние сме нищо. Това е... Ние през цялото време сме били нищо. Ние сме били
инструмент на Вселената да поправи грешката. Няма, ние не сме човек. Ние не сме човек. Ние сме буквално нищо. Дай пак последния абзац. 146. Историята започва с този ден. 145. Историята накратко започва с този ден, който се повтаря. Ние не знаем защо се повтаря. Не знаем кои сме, не знаем откъде идваме. Ние никога не сме съществували. Ние сме... Да, не си го очаквал, окей. Не знам, на мен лично наистина финала страшно много ми допада. Искаше ми се да се върна към един епизод, който да ви покажа, но... Особено последното изречение, нали? От нищо си произлязал, в нищо се завръщаш. По конец. Кой каза да видим последния абзац, Дарсънист? Имаш нещо конкретно, което искаш да видиш в него или мога да премина към това, което ми се искаше да обясня, което аз намирам за доста сериозна глупост на тази книга? Да му се насладите, окей. Са да го прочита пак. На забавен каданс, окей. За да обясня все пак това, което исках да кажа, е, че... няма да го прочита пак, между другото, наистина. Няма да го направя емоционално както трябва. Просто няма да се получи. В смисъл, втория ми прочит, просто си го пуснете на запис, ако ви хареса първия му прочит. Няма да се получи нито естествено, нито ще се получи така, както трябва да се получи. Искам да ви обясня това, което имам предвид. Според... Аз поне първият път, като разиграх книгата... Сега ще говорим за време и математика и така нататък. А за последния абзац. Оставяш се да бъдеш отнесен и разкъсан на милиони частици от невидимите ветрове. От нищото си произлязал и в нищото се завръщаш. Това ли? Да. Наистина. Но много е 10 от 10. Много е 10 от 10. Като история, като плод и сюжет, книгата е може би една от най-добрите, които съм играл до сега. Като история, като диалози ми допадна, като история, като развитие на историята не е чак толкова. Но като основен плот и основен възел за самото действие, определено е скандално добра. Аз много харесвам такива по-философски, по-парадоксални истории, затова примерно... Като говорим за видеоигри, много ми допада Axiom Verge, да речем, някакви такива неща, които са по-философски, не съм голям фен на емоционалните истории, защото тази история не беше особено емоционална, но като изпипаност те впечатлява чисто технически. Сега ще говоря за една неизпипаност технически. Има страхотни идеи като технически има страхотни идеи, не са брутално добри идеи, но една неизпипаност. Първо, не е обяснено добре какво се случва с времето. Как се работи с времето, тъй като имаме 10 кутийки. Първоначалната ми презумпция беше, че като стигна 10 кутийки, приключвам с деня. Това беше първоначалната ми презумпция, когато играх, тествах играта за себе си, за да мога да я науча преди да играем с вас. Тази презумпция беше затвърдена от къщата на Мерон. Ако си спомняте, при първото отиване в къщата на Мерон на епизод 110, когато се промъкваме, не знам дали си спомняте, аз сега ще намеря епизода визуално просто, дали си спомняте, има един епизод, в който стражите ни проверяват колко часа сме чакали. Колко кутийки сме задраскали. Не знам дали си спомняте, там максималният отговор кутийки, които сме задраскали, е 9. Което за мен потвърждава презумпцията, че 10 е невалидна бройка кутийки, които можеш да имаш. Така че, сващате кой имам преди, нали? Смисъл, че ако имаш 10 кутийки, си приключил деня. Това беше моята презумпция и тя беше потвърдена от това, че... От това, че този епизод те пита колко кутийки имаш и дори не ти дава като опция да имаш 10 кутийки.
Така, ако разбирате, нали, какво значи тази логика, ето тази, този епизод, дори не ти дава 10 кутийки да имаш, което значи 10 е невъзможно. Така е, Дарсени, страшите се сменят на 3 часа, мен ми е напълно ясно. Въпросът е, че ти това нещо може да не го знаеш, когато се опитваш да... Представи си, ти идваш първия ден. Първия ден идваш. Някой ден, когато за първи път разбираш и решаваш да се промъкнеш. И имаш вече 10 кутийки. Това е валидна ситуация. Това е валидна ситуация. Ти можеш да знаеш. Ти можеш да не знаеш въобще нищо за стражите. Нищо не знаеш. Идваш, ти не можеш да си дошъл с по-малко от 2 кутийки. Затова 2 ти е най-малкото. Но, можеш да си дошъл с 10 кутийки. Какво правиш в тази ситуация? Първият е много голям проблем. Първият е много голям проблем. Защото ако 10 е валидна бройка кутийки, то не трябва да може да има такъв избор. Това, което според мен е, според мен в сами началото са считали 10 за валидния брой кутийки. Според мен са считали, че 10 е финито. Край. Че няма как да имаш няма как да имаш 10 кутийки. Според мен това е бил началния начин, по който са го оформили. Но... Да бе, ама ти... Той има плюс едно време, като влезеш къща, само че ти не знаеш за това, ти още не знаеш. Ти може да отидеш на този епизод 10... Не бе, джаджмент, не ти отнема... Не ти отнема една кутийка да стигнеш до там. Ти можеш да отидеш на този епизод 10. Това е постижима ситуация сега. Не ма карайте да го правя, нали? Защото... В смисъл, не мога да ли си представите ситуация, в която ти отидеш до 10? Примерно, отидеш до къща за 4 поленца, връщаш до центъра за още 4 поленца и отиваш за... примерно до някъде другаде. Въобще това е ситуация, в която, нали, може да се постигне, да. Шин схвана. Ой, така, 218. Отиваме на 218 и връщаме се там. Връщаме се на 218. Където си, ако си спомнете, ни пита дали имаме 3, 6 или 9 кутийки задраскани. И имаме 3, 6 или 9 кутийки задраскани. И ако не са 3, 6 или 9, ни прати на епизод 122. А по принцип 3, 6 или 9 трябва да са кутийките, които имаме задраскани. И според мен, в началото си били правилно разписани епизодите, в последствие са видели, че се чупи логиката и че тъй като имаме 10 кутийки, които ако презумираме, че 9 е максималното време, което може сме изхарчили преди деня да свърши, технически нямаме шанс да изпълним деня. Тъй като 2 кутийки ще ни отнемат да стигнем до къщата на 218. Ножа няма да ни отнеме... Ще ни отнеме едно допълнително време, за да изчакаме до третия час. 3 кутийки. Още 3 кутийки до къщата. До второто имение. Стават 6. Още 4 кутийки, за да се върнем до вкъщи. Стават 10. И точно в този ред на мисли, според мене, това, което са решили... Това е хипотеза, нали? По никакъв начин не е потвърдено. Това, което са решили, е просто да разменят двата епизода с надежда, че хората няма да се усетят, за да не им се счупи играта. Един вид, ако дойдеш с всяква бройка, която е различна от 3, 6 или 9, да не те кара да чакаш. С надежда, че хората, като дойдат, нали, в някой ден директно тук с 2 кутийки, ще си вземат ножа. 122. Толкам като сериозна хипотеза, защото при мен така се случи, това е естествения начин, по който аз направих разиграници. Стигна до тук, казах си, нали, нямам 3, 6 или 9 кутийки, имам 2 кутийки. Две кутийки задраскани имаме. Не, то може да са го направили французите, преводача да не е направил нищо. Преводача може да не е направил нищо, може да си го направили французите, защото са се усетили, че има счупена игра накрая. И отделно, едновременно като допълнителна мярка да са направили това, че да не са индикирали в текста, че 10 е край. Защото ето този момент за мен счупва играта. В смисъл, че схващате ли кой имам пред? Дарсенисти и Шин съм сигурен, че го схващат, тъй като и двамата пишат книги игри. И знаят какво имам пред. Могат си представят как е разделена книгата игра по възможни последствия и така нататък. И знаят, че това нещо, тази случайна грешка закърпва ситуация в момента. Тази случайна грешка закърпва ситуация. Тя закърпва ситуацията за хората... Иска особен тип мислене, този тип логическа верига по принцип Арсенис. Не подценявай самата логическа верига, че е по-специфично нещо, което може да не е начинът, по който повече хора въобще виждат книгата игра.
Аз лично я виждам като много различни пътища, свързани с епизоди и така нататък. За много хора това може да е творчески разказ повече, отколкото редица логически последствия и взаимодействия и така нататък. И звучи логично за мен. Може би, първо, може би случайно са объркали таковата, но по този начин те поправят грешката за хората, които са предположили, че книгата изисква от тях на 10-то време зачертано ти да приключваш. А за другите хора няма значение тази грешка. За другите хора имаш възможен начин. Между другото, питах Никсата, който държи правата за книгата, доколко знам, за превода на книгата на български. Никсата е един важен член на на общността на книгите и игри, но той не ми е върнал отговор, което е супер странно. Питах го директно, нали, как да се справя в тази ситуация, обясних му цялата ситуация и така нататък. Той просто не ми е върнал отговор. Но това няма значение. Всъщност той е преводача. Много интересно. Между другото, не знае, че той е преводач. Много добър превод, между другото. Не съм много добър превод. Има лъг, Никола Гьошев ли как беше. Но според Арсенис 10 време е валидно. Но ако е така, Арсенис, как обясняваш това, че в къщата не ни дава опцията да имаме 10 време? Може би 10 време не е било валидно в началото, но накрая са видели резултата и си казали, 10 време може би е валидно. Това е другата ми хипотеза, нали? Ако не са разменили тези епизоди, за да поправят грешка, другата ми хипотеза е, че си казали, 10 време няма да е достатъчно, 9 време няма да е достатъчно за това да се довърши книгата, то тогава нека да я направим с 10 време и ретроградно са променили правилата да изключват това, че едва ли не повече от 10 време те прецакват. Това е втората ми хипотеза. Според мен, ти смяташ, че ретроградно са променили правилата с 10-те време. Смятам, че това е хипотеза, която по-скоро също е напълно възможна. Че само намери някаква музика. Ето е. Малко оф топик, казвам Марто. Като бях доста по-малък, имаше една добра книга игра, но не помня името. Беше нещо за царя на таласемите, замъка на таласемите, най-вероятно. И всъщност и царя. Може би не. Единственото, което помня, беше, че в края влизаш в замъка на таласемите, има три кули, в които да влезеш. Някой да помни, че това е от преди 2000-та година. Те са няколко книгите от поредицата с таласемите. Мисля, че са 4, мога да светна и да ги видя една по една, но някои, които са по-запознати, всъщност може би ги цитират. Първата е Замъка на таласъмите, която може би е най-популярната. Втората е Замъка на барон Мушмурок, не съм сигурен, пак беше нещо такова. И третата книга, която е Таласъмите се завръщат, ако не се лъжа, беше, и мисля, че имаш още една. Книга с космонавт, казва Димитър Гаджев. Мисля, че става въпрос за някой от поредицата Катарзис, Генезис и още как беше третата. Някой от тази поредица ли? Те са поредица от три книги. Катарзис, Генезис и още какво беше? То трябва да е Катарзис, между другото. Това е правилният начин да се изговори думата. Колкото е странно. Бих ли играл първата? Надали ще игра Замъка на таласъмите. Тайната на таласъмите, може би. Мисля, аз помня, че са 4, между другото. 2 са според мен таласемите, 4 са май. Логан, че сега ще светна лампата, между другото, ще се разваля осветлението тотално. Ще разваля атмосферата малко. Така че, даже ще изключа камерата за малко, докато светна, за да мога да... Проблясък, точно така. Проблясък, Генезис и Катарзис е третата. Те са, за тях става дума най-вероятно.
Връщам се с потвърждение на няколкото работи. Катарзис, Генезис и Проблясък е поредицата, за която говориш Димитър Гаджев. Точно за нея говорих и аз по-рано и наистина са много добри. Защо препоръчваш Проблясък да не я стримвам? Тя ще стане голямо въртяне и наистина не е много добра за стрим. А другите две не съм ги чел. Таласъмите видях три книги. Видях Замъка на Таласъмите, Таласъмите се връщат и Тайната на Таласъмите. Само че това с Барон Мушморок или какво беше, имаше една книга, която не се сеща. Мисля, че беше част от поредицата. И мисля, че е четвърта. Проклятието на Замъка на Мушморок, Били Чел, ме пита Огънчето. Тя не е ли част от Таласъмите? Това с Мушморок. Не е ли четвърта книга от Таласъмите? Това е сериозен въпрос, тъй като аз си мисля, че Мушморок няма общо с това. Мен някакси ми се сляла с тях и може би греша. Ами, вижте сега, програмата ще си отворя за следващите... Тя е много детска и лигава по твои спомени. Ами, те Таласъмите не са супер... Не детски, честно казано. В смисъл... Таласъмите не са супер гроунъп книги игри, по принцип. Книга игра... Тип Агата Кристи Шерлок Холмс. Между другото, зависи Агата Кристи Шерлок Холмс държиш на сетинга или държиш на изследването на детективската работа. Защото в единия случай имам много добър пример за това, а другия случай с сетинга ще трябва да си помисля малко повече. Но ако държиш на детективската работа, имам страхотен пример. Детективската работа, Проблясък. Проблясък е книгата. Штурмберг не съм играл. Ако някой може да му даде линкова и за едната и за другата, ще съм благодарен. Но Проблясък е моето предложение. Дайте му линки за Проблясък и за Штурмберг, нали? Штурмберг не съм чел аз. Аз като цяло не читам много книги, за жалост. Чета само покрай стримовете. Фото. Аз затова и не гласувах за Златна Никса, по принцип. Защото... Роди се сянка. Също съм е чувал. Не съм чувал лоши думи много-много за нея, така че... Ние ще ги дадем в чата, Митко. Ние ще ги дадем в чата. Ще съм благодарен, ако дадете линкове за... Примерно за призвание герой и призвание герой 3, примерно, и затова в Legacy в края сайта. Някои от хората, които могат да намерят. Аз сега ще намеря програмата си, за да ви кажа какви книги игри съм планирал. Само дайте секунда. Се замотах. Така, книгите игри, които съм планирал са съответно на 18 април и на 2 май. Две съботи, през една събота, следващата седмица де-факто април и последващата май съм планирал да играем Сага за Рингуас. Една книга, която, както се оговорихме, не е съвсем подходяща за Великден, но е една много забавна книга игра. След това ще играем Бойците на Европа на 16 май и най-вероятно ще успеем да я завършим в един стрим, поне това е моята надежда. Колко време чета книги? Много малък. Може би 7-8 годишен. Случайно съм попадал на някакви книги игри. Впоследствие почнах сам да търся вече 2-ри, 3-ти клас, 4-ти. Legacy of Crea, това е призвание Герой Бой 3. И дай за Проблясък евентуално, ако можеш да му дадеш. Ако плана ми се окаже успешен... И, виж ги и двете, между другото. И двете ги виж... За Проблясък гарантирам, че е страхотно. Аз не успях да я мина успешно от един опит и реално приключих с опита си тогава. Мисля си, че Проблясък, ако играем на стрим, това ще е подход, който ще предприема аз. Правим един опит. Ако се провалим, живи и здрави. Всеки си пробва за себе си. Защото
опитите там, дори провала е достатъчно удовлетворителен, така че да... провала е достатъчно удовлетворителен, така че да затвориш страницата на него. Поне за мен беше достатъчно удовлетворителен и за мен тя беше... То, до някъде и това е идеята, защо хората да не си купят проблясък и защо хората да не играят проблясък сами. До някъде аз искам, освен да играем книги и игри на стрим, аз искам и да, някои хора също да влязат в това нещо. Защото това хобби в крайна сметка изисква някакъв тип финансов гръб от страна на хората, които биха играли. И съм сигурен, че някои от вас покрай тия стримове са заребили вече да играят нещо. Но пък има книги, които определено си струват парите и двойно и тройно според мене. Почнал е гаджет, има е на хартия, но телефона бих е чел вечер. Не съм сигурен дали винаги всичките имат собствени версии. В това отношение куцаме доста дигитализирани версии да се продават. Доста сме ретроградни в това отношение, според мен това нещо трябва да се промени. Но за да продължа, нали, да изкажа това, кои книги предстоят. С благословията всъщност и на авторите, Моста на Лагран е писан на 30 май и на 13 юни, а най-вероятно ще е готова до тогава за разиграване. Моста на Лагран съм е писал в 2 седмици, защото смятам, че успеем да се справим с едно разиграване, независимо дали успешни или неуспешни. Да, то е смешно, че от новата версия не само, че няма дигитализирани, ами ги няма да се продават онлайн. За мен това е много е тъжно, че просто не се продават онлайн книгите и игри от новата. Защото имаме тази възможност и това е смешно е просто. Аз мисля, между другото, това ще е следващата ми покупка най-вероятно, защото с тази ситуация в момента спестявам много пари от това, че си ям вкъщи, готвя си вкъщи и така нататък. Мисля, че следващата инвестиция ще ми е да си взема всички броеве на списанието до сега, особено ако ги има издадени. Списание книги и игри става дума. Гаджев, арсенист, разкършвай пръсти и обясни на човека за какво става дума. Аз междувременно ще ви покажа нещо. В смисъл, няма да затварям стрима, може би следващите 5-10 минути да си поговорим, защото имам няколко неща да кажа. Старите броеве са изчерпани, но със свободно сваляне. Ами това е много тъпо за мен, честно казано. Тогава ще може би ще се пром да убедя някого да ми продаде броевете си. Ще пром да си поговоря с някого и да го убедя, че списанието е супер тъпо и не си струва. За мой ми продаде броевете си. Кога човек, това списание. Какво пазиш това списание? Тихо да си. Мани ги тия списания. Те броеве ги пазиш. За какво са ти, човек? Аз точно от Крея мисля да ги поръчам. Дано са останали броеве от всичките. Като цяло май бях разгледал някакви броеве и нямаше изчерпани. Но ако са изчерпани... Старите броеве са книжки. Сета, аз искам да си събера колекцията. Често казвам шанса да седна да ги прочета всичките едно по едно. Миниатюрен, просто искам да си имам колекцията. И аз... Тя се издава в годините, в които аз по-малко следях книгите и игри. По-малко... баш от същинското списание има всичко налично. Точно това имах преди тия, които са като последния брой, който си взех. До мен си взех, тъй като между другото преиздадоха призвание Герой 1 и 2, които бяха изчерпани, особено 2 със сигурност беше изчерпана. Смятам, че тия от вас, които искат, могат да си вземат призвание Герой, нали, 1 и 2, тъй като те бяха изчерпани. Призвание Герой 1 и 2 имат своите корекции. Те са сборници с книги, с разкази и игри.
те имат своите корекции на елементарни някакви грешки, които са били допуснати. Аз нямах призвание герой 2 и си взех, нали, 2, но като разбрах, че има промени и изправяне на грешки, си взех и преиздаването на 1. И в този смисъл оставя ми едно копие на призвание герой 1, което е старото издание, което може би има някакви грешки, предполагам, че може да намерите онлайн какви са грешките. Това, което мисля да направя е в стрима, в който първия стрим, който ще се съберем за моста на Лагран, най-вероятно, ще направя нещо като giveaway, в смисъл тогава ще изтегля човека. Мисля да го направя като инсентив за канала, да пусна инсентив за канала с точките за канала, които се събират, нали, с гледане и всичко, да пусна примерно за 15 000 точки или 20 000 точки да направя някакъв giveaway. Идеята ми е да не събирам хора, които идват специално за giveaway, да го направя между хората, които сме тук и гледаме. Ще го направя достатъчно отдалечен от покемона, така че не си спестявайте точките. Хората, които гледате покемон и си влагате точките там и така нататък, не си спестявайте точките. Идеята ми е да... Ще има достатъчно време, после месец и половина-два, за да си направите достатъчно точки за този giveaway, така че не се стеснявайте за чисто за това. Идеята ми е просто да дам книгата втора ръка, била тя или не. В смисъл, тя е много запазена, аз съм я чел само веднъж. Единият ъгъл е леко пърпан и е възможно, тъй като е първото издание, да има някакви миниатюрни грешки в самата книга, които са изправени, нали, в това, но просто не искам... Тъй като си взех поправеното копие, не искам тази книга просто да стои да прашасва и да няма никаква роля. Така че предпочвам да я дам на някого, за да може някой да си я чете и да си я има. А и е първата, което е удобно нещо да се даде на някого, тъй като първата отваря поредицата. И самия той, ако реши, че му харесва поредицата, може да си я продължи. Съответно, нали, ще помоля хората, които имат вече, да не скалпират просто за да си имат още една и да продадат за 4 кинта. Оставете някой, който няма книгата, да си я вземе, някой, който има желание, нали, да прочете. Какво мисля за Българ? Книгите не съм особено убеден, че съм моето нещо, аз не съм ги чел, просто защото не изглеждат като нещо, което би ме интересувало. Аз като цяло съм гледал няколко епизода на Българ, анимацията. Беше интересен замисъл, но тотално не е нещо, което... Аз не съм по този тип хумор. Той е един много специфичен тип анимационен хумор, който тръгва най-вече от Запад и то най-вече от САЩ. И този тип анимационен хумор не е моя тип анимационен хумор. Не е моя тип хумор като цяло. Емета сенсей. В общи линии не съм много фен на Family Guy, на South Park, Simpsons и като удължение на този тип хумор и Българ. И интересно е, че между другото с добри чувства го казвам, създателя на Българ, Неделчо Богданов, когато почвах още самата серия, ми предложи да чета на стрим Българ, като каза, че, нали, ми предлага и платформата неговата, в случая Facebook канала му, като възможна платформа за това да промотирам съдържанието си и така нататък, ако чета Българ, което благодаря за предложението, нали, макар че просто не виждам аз как ще допринеса за това Българ да, не разбирайки основния материал и така нататък. Тъй като, както казах, не съм фен, не разбирам този тип хумор съвсем и сами аз не мисля, че ще допринеса особено много за това да бъде разбрана от хората и да бъде така осмислена добре и така нататък. И затова им отказах, нали, но беше. Явно самия човек като цяло е доста. Аз си мислех, че е по-скоро, нали, прави книга игра, за да вземе още някой лев и така, но явно доста му се занимава и с книгите игри, му е интересно и така нататък. За което е адмирация, между другото. По-скоро мислех, че пробва да разшири кръга на влияние на Българ, нали? Макар че аз даже не знаех, че е чак толкова влиятелна поредица, но после пък чух, че е една от най-продадените ни книги игри с разлика над втората. Което пък не е чак толкова, защото кръстосаните медийни изяви са нещо, което доста печелившо по принцип. Много интересно. Но
Това, което смятам да правя следващите няколко дена, чисто в канала, нали, извън разиграните на книги и игри, които, както казах, следват Сага за Рингос, Бойците на Европа и Моста на Лагран, следващите три книги. Това, което смятам да направя следващите дни, е да довърша разиграването на Покемон. Надявам се следващата седмица да довърша в рамките на една седмица цялото разиграване на Покемон, за да мога да започна после Armies of Exiguo. Програма закъснявам за Armies of Exiguo. Впоследствие смятам да пробвам с някакви други неща, но следващата събота и неделя по програма са писани разиграване на Mega Man и отново книга игра, нали, събота, следващата събота. Бойците на Европа не съм я чел. Аз смятам, че може да стане за една неделя, тъй като, доколкото знаме, тя е относително кратка и е доста много варианти има. Мисля, че не съм я чел, и да съм я чел, не я помня. Може би съм я чел, честно казано, но не я помня със сигурност. Вариант на програмата за вас. Има видео с програмата, в което е описано, но имам и картинка. Стане за нула време. Аз мисля, че стане за един стрим. Сега ще пробвам да кача в имиджър картинката. Дайте ми само секунда и ще ви я дам. Ще ви дам линк за нея. Дайте ми само секундичка, пак казвам. Става дума за нещата на Хамелеона, какво за тях? Да. На Недялко първите две. Аз съм ги... Чел, не знаех, че са от списанието. Аз ги имам от Недялко, той ми ги даде. Не знаех, че са от списанието въобще. Тъй като ние с Недялко сме съграждани, по принцип и... Бяхме всъщност приятели, аз не съм го виждал от години, откакто не си живея там. Бяхме приятели доста дълго време, излизахме и играехме Axiom 16 всъщност. Никога не сме играли заедно между другото, но и аз и той бяхме фенове на Axiom 16. Всъщност те призвания герои, сборник, те серия сборници са. Та, никога не сме играли заедно Axiom 16 май, но и двамата бяхме фенове на Axiom 16 и от форумите там се запознахме, разбрахме се в един град. Впоследствие и покрай книгите и игри, двамата бяхме част от форума. И той въобще ни ми подари тогава и двете си разкази игри. И пише една много дълга книга игра, ако си спомням правилно, но като всеки относително начинаещ автор на нещо, проекта му просто придоби прекалено големи размери, за да е възможно да бъде завършен въобще. И така и май не я завърши, макар че пък от друга гледна точка виждаме Козия, който завърши някаква брутално дълга книга. Сега ще ви демонстрирам и нея. Но да, Недялко пише Прашинки в космоса, ако не се лъжа. Прашинки в небето. Мислиш, Прашинки в космоса се казваше. Sci-fi, управляваш космически кораби, може би вдъхновена от Mass Effect, съдейки по годините, които бяха и съдейки по това какви игри Недялко играеше. Смятам, че тя била вдъхновена не малко от Mass Effect, сега давайки си сметка във времето. Смятам, че щеше да е яко да се получи. За жалост изглежда, че той няма неактивна част от обществото на книгите и игри от доста дълго време. Връщайки се във форума, виждам, че той не е влизал от 2 години горе-долу. Може би и повече. Ти си нарисувал за прашинките първата илюстрация. Жалко, че не се е получил, но пък в крайна сметка, ако нещо не е завършено и не е добър продукт, може би по-скоро е по-добре, че е било изоставено. Или ако няма ентусиазма да го завърши. Жалко, явно жалко, че се отказал, но аз си спомням още като бях първи, втори курс и все още като се връща в Хаско по-често и му звънях от време да се виждаме. Спомням си, че един път бяхме на кафе. И сега не мисля, че той ще има нещо против да споделя тези негови думи, защото изглежда, че не беше особено заинтересован от начина, по който чисто много-много се случваха нещата. В общи линии Недялко изглежда, че дразнеше доста на обстановката във форума тогава и на непрекъснатите караници. Шин, Дарсенис и така нататък. Дарсенис, между другото, май по-нов във форума от
началните години тогава, да кажем, макар вече може би ще е бил дошъл, но той се дразнеше доста на караниците покрай различни хора, които имаше лагери и така натък. И според мен на това се беше раздразнил и в някакъв момент му е писнал и е теглил майните и се е тръгнал. Средата на 2017, ти си даже доста нов. Аз тук говоря за 2014, прямо 2013-2014 били тези разговори, които се случваха тогава. Тогава имаше доста сериозни караници, доста сериозни деленета на лагери и така нататък. Беше доста деградивна атмосфера според мен. Мисля, че тогава стана това с двете издателства и така нататък и така нататък. Дайте ми само секунда, ще ви покажа на Козия книгата. Той сега е така, но сега сякаш някак се е оталожила пръхта, слегнала се по земята. Сякаш се е слегнала пръхта. Ето това е призвание, герой. Някой от вас може би знаят каква е дебелината му. За справки, ето това е един човешки пръст. Много дебел човешки пръст, между много дебел човешки показалец. Моят показалец е доста голям. Това е призвание, герой. Това е разрушителя. Това е човешкия показалец отново. Разрушителя. Петия принц. Това е книгата. Книга игра. Козия е сцепил кочината, братле! Козия е сцепил кочината. Николай Николов. Не съм я отворил още, не съм я разопаковал. И не ми се иска да я разопаковам преди да почна чета, но пише над 800 епизода. Което е странно, защото аз си спомням, че... Аз мисля, че това е... Със сигурност като обем страници и така нататък, това е най-голямата книга игра. Спомням си, че имаше още една, която беше Варварския бог, която беше над 800, май даже ако не и над 1000. Но уния епизоди са доста малумни, според мен. Разрушителя ли ще е следващата? Не, не. Сага за Рингос ще е следващата книга. Разрушителя със сигурност няма да е следващата. Ти си подарял призвание герой, виждал си го. Аз също ще подаря призвание герой, както стана дума по-рано, но няма да е съвсем скоро. Варварския бог е 777. Коя е по-голяма от Разрушителя? Коя книга игра е по-голяма от Разрушителя? Защото много хора казваха, че това е втората най-дълга книга игра. Виждал си една с 1000 епизода, но бяха по 2 реда. Аз също не помня коя беше тази с 1000 епизода. И аз съм виждал една с 1000 и няколко епизода бяха. Ако някой, примерно Шин или Дарсанис може, или Ефикс всъщност. Ефикс, между другото, 1333 е края на коридата. Аз имам и не, да, те са по 2 реда явно. Края на коридата имам също. Цяло трите за NBA. Спомня си, че бях писал един пародиен разказ игра. Трошачите в NBA. Който дори до ден днешен е на форума в някои от темите и може да го намерите, ако ви се търсите дьошини. Като цяло той е пародиен разказ, който дори корицата... Със сигурност, най-вероятно съм я качил в някой HitBG форум и сега в момента е няма, тази корица не съществува, но корицата беше уникална, просто беше уникална. Беше правена с пейнт, с изключително майсторство като цяло. Не, този разказ той е около 10 минути игра, в смисъл няма геймплей за да го изграем на стрим. Мога да направя някакъв пародиен стрим следващата година на 1 април и ще е 10-минутния разказ и ще приключа стрима. Но Варварския бог е предишната най-голяма книга игра, която знаех аз, като наистина обем по-скоро, отколкото бройка епизоди. Разрушителя е... Разрушителя е... Ето това в момента. В смисъл, това е истинска книга игра. Всичко друго, което ви казват по медиите, е пълна лъжа. Уейн беше харесал няколко пъти, или кое е бил харесал няколко пъти? Беше писал пародия на Майстори на меча. Майстори на сеча. Между другото, Soul Wayne, с цялото ми уважение към него, Soul Wayne нещата, ако не се лъжа, Майстори на меча беше Soul Wayne. Soul Wayne нещата са доста слабички. Явно, някакси в работа с Блонд, някои от нещата, които те са писали заедно, са ми едни от любимите. Като нещата за Отец Валенс най-вече. Те са едни от наистина любимите ми неща.
Но Soul Wayne нещата и да се обижда, не се обижда, за мен са доста слаби. Те са ни от по-слабите български работи. Под половината са, да кажем. Под... кой е автора на разрушителя? Автора на разрушителя Николай Николов Козия. Книгата в момента се продава и в обращение. Отново ще помоля, нали, някой, който има достъп до сайта в момента, да даде линк за Legacy of Kreia, откъдето може да си я поръчате. Аз се препоръчвам най-малкото заради чистия размер. Това е 800 плюс епизода книга игра, които 800 епизода най-вероятно са и доста творчески, тъй като това са си на око може би 450 страници, 500 страници книга. Дори ако е с по-дебели така страници, пак би било около 450 страници книга игра. Цената отзади на гърба пише 22 лева. Предполагам, че сега в момента ще е промоционална, както беше в началото, защото още в сами началото те бяха пуснали нисичко. И да не, честно казвам, изглежда като нещо, което си струва. Не я препоръчвам с разрушителя, аз не съм играл все още. Препоръчвам просто заради размера, не заради друго, защото изглежда като нещо, което ще те занимава доста дълго време, ако е добро и още повече, нали. Никога не съм чел нищо на Козия, той май никога не е издал нещо. Адмирации за опита, нали, адмирации за опита. FX, бидейки тука, ще спомена отново, че след Сага за Рингласс и Бойците на Европа, като дати съм записал 30 май и 13 юни за Моста на Лагран. И не съм сигурен... Не съм сигурен дали... дали той самия по някакъв начин има някакви обструкции за това. Аз смятам, че до тогава ще сме успели да завършим всичките глупости по подготвянето на книгата и така нататък, тъй като тя ще е много специфична като конструкция. Не съм сигурен дали самия FX тогава ще има възможност да бъде на стрим, тъй като неговото присъствие ще е много ценно, най-малкото за отговаряне на въпроси. Така че, нали, ако пак ти казвам FX, ако имаш някакви претенции за датите, които съм избрал, можеш да ми кажеш, за да го да ги променя, защото реално присъствието ти на стрим ще е поне толкова важно, колкото и моето. Защото нямаш претенции? Окей, да. Тъй като книгата е много специфична като механики, това ще видите, за сега няма да издам повече, но най-вероятно ще направя 30 май и 13 юни се падат. Това най-вероятно ще направя... най-вероятно ще направя тия неща на Гаджев на лично, между другото. Най-вероятно ще направя такова. Най-вероятно ще направя... Също да, нали, ако искате, после разберете на лично. Ако някой вдигне ръчичка тук, ще е добре. Но после разберете на лично, нали, как да се оправите и така нататък. Ако... Нали, ще направя най-вероятно туториал видео, както направих за покемон разиграването си. Туториал видеото ще включва основно... описание на това как ще разиграем играта, защото тя е наистина много комплексна и ще изисква много специфичен набор от предварителни познания, които ще се опитам в рамките на едни кратки 5-6 минути да обясня чисто как механично се случва играта, защото тя ще изисква много, много ангажирано да следим някакви конкретни статистики и глупости. Ще играем на групи по няколко човека. Това е първоначалният ми план. Ще ви опиша, нали, по-подробно какво смятам, как да смятам да направим. И кои точно неща смятаме да следим. Играта ще, в тази игра ще сте зрителите, ще сте повече зрители от друг път и по-малко играчи, нали, масово. Тя ще се играе на групи по няколко човека, които ще имат мандат за няколко дена от играта да играят. Ще стане дума и за това, но очаквайте такова. Смей се сега, тогава ще плачеш. Книгата наистина много комплексна. Има много, много премислене, много стратегия в нея и като цяло, ако играем целия чат, за всяко решение да взема целия чат, ще бъде невъзможно. Ще го направим леко парламентарно. Ще направим съботен парламентарен контрол два пъти. В рамките на два стрима смятам, че ще успеем да завършим играта. Дали ще я завършим успешно е друг въпрос, но оговорката е така, че дори да не я завършим успешно, ще си останем до там, докъдето сме стигнали.
Ще имате възможност най-вероятно да играете книгата, когато тя излезе. Тъй като ако плановете на FX не са се променили, той ще я събмитне сега за предстоящия конкурс за следващия брой на призвания герой. Ако тя бъде допусната и издадена в призвания герой, това ще е следващия ви шанс. Нали? Призвания герой 9 се пада май, следващия който ще излезе. Или пък ще, евентуално, може би ще видите соло издадена или нещо такова, нямам идея. Цели се в призвания герой или за списанието? Окей, окей. Соло, да, соло е по-трудният вариант. И ще трябва да намерим някой да нарисува къстъм карти за книгата, ще е много яко. Също ще е много яко на някой да направи къстъм колода карти с специално правена за моста на Лагран. Нали, само го казвам като идея, като мърч, алабала, штрак-штрак. Толкова от мен за днес обаче, надявам се, че ви беше забавно, макар и по-кратко, така че се получи увлекателен стрим. Парадокси, успяхме да завършим 2 стрима и половина с стандартна големина. Следващата събота на 18-ти, денят преди Великден, играем най-блек металската книга игра, Saga за Ringless. Случайност, наистина случайност, честно го казвам. Аз мислех, че Великден е на 11 април, когато проверях датите, когато правих програмата. Така че, с цялото ми уважение към повода и всичко, ще се пробваме да не изглеждаме много нелепо тогава. Ще ви препратя сега в момента към Аркс, които най-вероятно Гипо и Жозефина играят. Някоя чаровна чаровна строителска игра, в която градят живота нов. Целото става империя в ръцете на Гипо и Жозефина, се казва стримът. Можете да се вдъхновите малко месец и половина преди ние да строим не село, не империя, а мост. Но доста голям и труден застроен е мост. Толкова от мен за днес. Вие, разбира се, както винаги бяхте много готини. Продължавайте всъщност да бъдете готини. Гледайте следващата седмица Покемонче в моя канал, ако това ви се иска. Вече успяхме да фанем абсолютно всички именувани покемони от хора. Чао-чао и до нови срещи!